Глава 10. О, не! Няма начин! Джейк се усмихна при докосването на истерията в гласа на снаряда. Когато сряза двигателя, свали шлема си и извади пепелянките. Няма да вляза вътре с теб, изръмжа тя. Не в хотел. Сигурно ме мислиш за луд. Какво? Той. И се усмихна през рамо, харесваше начина, по който прекалено големият шлем притискаше косата и наточите очите и начина, по който тя продължаваше да духа към него знаеш, че съм човек на думата си. Обещах ти без шторотии, така че няма да имаш шторотии. Освен ако не се притесняваш, че няма да можеш да си държиш ръцете далеч от мен, след като ме оставиш сама в стаята. В мечтите ти нямаш представа, мърмореше той, люлейки се от колелото. А? Нищо той, протегна ръка. Хайде, качвайте се, казах не тя, кръстосваше ръце метежно и видът и увит в дебелия си сако, с коса в очите, голи, мили дълги крака. Седнали на пепелянката, беше почти достатъчен, за да го накара да преосмисли цялата си идея. Не я беше довел тук, за да я съблазни. Той я доведе тук, за да могат да говорят. Просто говори. Безвечно вечно витаещия призрак на прекъсването от тригодишно момче. И да, той предполагаше, че би могъл да я заведе на тихо място за питие. Но след това наблюдаваше вратата и другите покровители, постоянно наблюдаваше обкръжението си, сканирайки за заплахи. И той не искаше да направи това. Не. Искаше да отдели на Шел 100% от вниманието си, защото имаше толкова много неща, които трябваше да каже. Неща, които тя трябваше да разбере. Какво зяпаш, тя? Настоя, протягайки се, за да свали шлема и да разтърси косата си. Движението беше несъзнателно секси и въпреки намеренията му за обратното, пишката му се надърви при вида. Нещото никога не обръщаше внимание на намеренията му. Гледам най-красивата жена на света, каза той, оставяйки очите си да се скитат по невероятната дължина на краката и отново. Тя извъртя прекрасните си очи, стискайки устни, докато той не поиска нищо повече от това да ги отхапе, точно преди да посегне под тази малка поличка. И да ги докосне. За бога, Съмърс, по-добре провери това тук и сега. Не за това я доведе тук. Хайде да влезем вътре, където е топло. Не. Шел, просто искам да говоря с теб. Скаутска чест. Ти не беше Бойскот, подиграваше се тя. Разбира се, че бях. Хайде, Джейк. Не съм вчерашен. Мъжът не найма хотелска стая, само за да говори с жена. Наех тази хотелска стая веднага след като пристигнах в града преди два дни, преди да разбера, че съм отседнал във вашата къща. Ако не ми вярвате, можете да проверите на рецепцията. Но първо трябва да слезеш от мотора. Казах не. Той имаше ясното впечатление, че тя би настъпила крака си, ако Шет стоеше прав. Странно, той всъщност иска да го види. Аха, той взе страница от книгата й и завъртя очи. Помните ли какво се случи последния път, когато казахте не? Искаш ли пак да те хвърля през рамо и да ти завлека сладкия задник вътре? Погледът, с който го застреля, трябваше да го стовари като вълна. Вместо това той кръстосал ръце, вдигнал чело и зачакал. Шел беше умно момиче. Тя е знаела, когато са я е пребили. Добре заплю за втори път в рамките на 15 минути, размахвайки един гол, крак върху пепелянката седалка и кучи син. Жената имаше най-добрите крака на планетата. Но не за това я доведе тук. Аха! Кажи го на господин пълничък в панталоните ми. Давам ти 15 минути тя. Размърда късата си пола надолу, по великолепните си бедра и той едва не стана кривоглед. Тя имаше способността да го възбуди като никой друг. След това се обаждам на такси и се прибирам, за да освободя Франк от задълженията му на детегледачка. Той я е последва до асансьорите, като само веднъж остави очите си да се спуснат, за да гледат люлеенето на задника й. Добре, два пъти. Съди го! Заедно с убийствен чифт крака, жената имаше страхотен задник. Имаше право да му даде дължимото. Очакваше тя да продължи да оказва някаква символична съпротива. Но по пътя към лобито те мълчаха по време на разходката през фуаето до основния набор от асансьори, те мълчаха. До седмия етаж мълчаха. Надолу по дългия коридор, водещ към стаята му. Мда. Тихо. Едва когато вкара картата си за достъп, тя проговори. Не. Няма да вляза с теб. Можем да говорим тук в коридора. Достатъчно частна. И ето го. Знаеше, че Шет го прави прекалено лесно за него. Овивайки ръка около раменете си, за да я предпази от бягство, той я завлече в хотелската си стая. Хей, hey. долу ръцете тя. Се намръщи, когато той я поведе към леглото. Когато видя посоката, в която се е запътил, тя започна да се отдръпва, сякаш заплашваше да я хвърли с главата напред във вулкан. О, oh, за Бога, Шел! Той, нежно, но насилствено я бутна на матрака, преди гневно да се промъкне до стола. Набутан под писалището въгъла. Просто седнете там и ме оставете да кажа това, което имам да кажа. Влачейки стола към леглото, той го завъртя назад и възседна седалката. Дълго време той остави очите си да се скитат над зачервеното й лице, описвайки чертите, в които се влюби, когато я видя за първи път. Е, тя. Най-накрая попита, гърчайки се неудобно под внимателното му отношение. Тук съм за да говоря. Говори тогава. Искам да завърша разказа си за бомбардировките на казармите. О, подяволите! И това беше единственото нещо, което гарантира, че Мишел сгъва ръце в скута си и смазва желанието да избяга. Защото какво беше казала, че трябва да направи, когато един боец иска да говори? О, да! Тя трябваше да слуша. Боже, помогни ми! Когато той говореше за такива неща, тя трябваше да се бори, за да си спомни, че той е женкар като баща си, да си спомни коравосърдечното му отхвърляне, изоставянето му, годините, в които той пренебрегна молбата и да се върне при тях, при нея. Когато той говореше за такива неща, тя се бореше да си спомни, че той не е просто ранен войник, воин, който е преживял достатъчно ужас и болка, за да продължи цял живот. Трябваше да се бори, за да си спомни, че той е Джейк и че последното нещо, което трябва да направи, е да му се довери. Къде спрях с нощи, преди да ни прекъснат? Попита той. Части от тела. Той говореше за части от тялото. Оставеният кратер и. погълна тя. Телата на морските пехотинци висящи от дърветата. Да, той. Кимна и тя наблюдаваше как дебелата колона на гърлото му работи над една твърда лястовица. Ровихме в развалините в продължение на два дни, но нямаше оцелели. Нито един. И точно в този момент след 48 часа сортиране на части от тялото и разкъсване на ръцете ми на парчета, пресяване на щупени бетонни блокове, аз започнах да ги мразя. Като казвам това, имам предвид всички тях. Всички тези изостанали, средновековно мислещи копелета и неуместния им плам и фурор. Мразех начина по който говореха, начина по който ходеха, изглеждаха и миришеха. Исках да изтрия всеки един от тях от лицето на планетата, веднъж завинаги. Тя кимна със съчувствие, опитвайки се да си представи, че всеки, който е свидетел на нивото на касапницата, създадена от бомбардировките в казармата, не излиза от нея със сърце, изпълнено с горчивина и ярост. Една гореща, бунтовна сълза се плъзна по бузата й, докато сангриевата барака се превръщаше в оцет в стомаха й. Преди бомбардировките бях философски настроен относно убиването на врага. Обяснява той, сканирайки за кратко лицето й, преди още веднъж да се съсредоточи върху ръцете си, стиснал и умруци на гърба на стола. Отрязах ги, защото ми беше наредено да ги отрежа и защото да им позволя да останат живи представлява заплаха за всичко и всички, които обичах. Но след бомбардировката той поклати глава, избелялата му от слънцето коса, Падаща върху челото му, напомняйки и за онези времена, през които се хвърли, прокара пръстите си през нея. Нещо зло и коварно потопи отровните си пръсти в душата ми и аз започнах да мразя. Мразех, докато не можех да мисля за нищо друго. Няколко седмици по-късно, четирима от нас бяха на патрул в хълмовете и тази омраза намери възможност да се прояви. Задачата ни беше да разпитаме местните за събитията около взрива, тя преглътна, вдигайки вежди не знам колко хора разпитахме, вероятно стотици. И разбира се, всички твърдяха, че нямат никаква информация за случилото се. Беше толкова разочароващо. Един ден се натъкнахме на група мъже. Седяха до тази малка тухлена къща и имаха някаква среща. Те също се заклеха, че не знаят нищо за взрива, но очите им разказваха друга история. След това, когато претърсихме къщата им, открихме новинарски статии за бомбените атентати, оформени като трофеи. И тогава знаех, че дори и да не са част от действителната бомбардировка, което, както се оказва, не са, те са от типа хора, които не биха се поколебали да вземат так 47 или РПГ и да го използват срещу коалиционните сили. Там можеш да видиш фанатик от километър и тези момчета. Той поклати глава тези момчета бяха фанатици с главно Ф, той спря за миг, сякаш събираше мислите си, преди да продължи. Те не бяха въоръжени. Те не ни нападнаха, но аз ги погледнах, видях злобата в лицата им и си спомних, че сортирах всички тези тела и аз. Бях абсолютно бясна. Кожата ми всъщност ме сърбеше, сякаш омразата ми беше жива и се ровеше точно под плътта ми. Насочих оръжието си директно към черепа на лидера бях на косъм да го убия той. Държеше този палец и показалец на един инч разстояние. Пускам куршум в мозъка му. Срам ме е да призная колко близо бях да стана хладнокръвен обиец този ден. Тя кимна и за кой ли път, откакто той внезапно се върна в живота й, устоя на желанието да протегне ръка и да го утеши. Не можеш да се обвиняваш за нещо, което почти си направил. Не мога ли? Зеленият но поглед се появи на лицето й за първи път от началото на целия разговор, той наистина я е гледаше. Ефектът беше хипнотизиращ. Стомахът й започна да се върти в кръг, като че ли го хвърли в сушилнята. Този инцидент ме изплаши до смърт при изненаданото й изражение горчивината изкривяваше лицето му. Да, въпреки това, в което са ви накарали да вярвате, тюлените се плашат. За Бога, напикай се. Ето какво направи този ден за мен. Изплаших се от нещо ужасно. За пореден път тя отблъсна желанието да се пресегне към него, като сви пръсти в завивката на леглото, докато му кимаше да продължи. Не мога да опиша какво е да държиш властта на смъртта над човек, признава той тихо, като свива пръсти и се взира в дланите му, сякаш принадлежат на някой друг. Това е опияняващо нещо, което кара човек да се чувства по-богоподобен, отколкото има право. Този ден ми показа, че омразата е нараснала в мен и ме е накарала не само да свикна с тази сила, но и да жадувам за нея. Превръщах се в човек, който бях изпратен там, за да унищожа, безразборен убиец. Не мисля, че щеше да бъдеш, започна тя да го защитава, но той я прекъсна. И точно този страх този страх да не заприличам на хората, които ще намразя, изигра немалка роля в решението ми на планината в деня, когато проповедникът умря. Оставих този страх да надделее над моята собствена преценка. Моята преценка като войник, като тюлен, като част от екип. Не исках да се предам на чудовището и за това взех грешно решение. Франк ми разказа за този ден. Заповедите ти бяха. Майната им на заповедите ми. Той изръмжа. Страхът беше този, който ръководеше решението ми в този ден. Тогава, когато наистина имахме нужда от Алмасри, оставих гнева си да надделее над разума и го застрелях в главата. И знаеш ли кое прави всичко още по-лошо? Фактът, че убедих проповедника да дойде с мен. От самото начало той гласува да убие човека и да избяга. Но аз го разобедих, защото загубих остротата си и бях твърде оплашен от себе си. И знаеш ли какво му донесе това? Това го уби. Гласът му се пропука и той притисна палеца и показалеца си към вътрешните агли на очите си. Още една гореща сълза избяга и се стича по бузата й, последван от друг. И е още един. Това е най-голямото нещо, за което съжалявам. Шел, каза той дрезгаво, отказвайки да я погледне. За това, че си страхливец, който е по-загрижен да обуздае чудовището, растящо в него, отколкото да вземе стратегически разумно решение. Решението, което щеше да опази всички ни живи, запази проповедника жив. Защото, въпреки че ме уби, когато избра Него пред мен, все още предпочитам да ви видя щастливи, заедно, отколкото да знам, че аз съм причината той да е студен в земята. О, Стивен, моят сладък Стивен, бедният ми Джейк. Джейк тя се протегна и докосна китката му. О, ти отиде и го направи сега. Защото кожата там беше топла и вибриращо жива, бодлива с мъжка коса. Това и напомняше какво е да бъдеш смачкан в дължината му, да бъдеш държан толкова здраво, че да не може да каже кой полз е неговият и кой нейният. Не те обвинявам за това, което се случи с Тиван и не трябва да виниш себе си. Каквото и да кажеш, той сам взе решение. Но той все още щеше да е жив, ако Ует беше убил Алмасри, както той искаше. Ти все още щеше да имаш съпруг. Франклин все още щеше да има баща си и не мога да ти кажа как. Джейк. Тя стисна китката му, спирайки го по средата на изречението. Може би всички щяхте да сте мъртви, ако нещата се бяха развили по различен начин. Мислил ли си за това? Може би сте били приковани на платото и избивани един по един. Истината е, че няма начин да знаеш как са се развили нещата. Това, в което можете да сте сигурни, е, че не сте направили нищо лошо. Без значение колко я е наранил, без значение колко продължаващото му присъствие в живота и заплашваше да я нарани, тя не можеше да понесе да го гледа как се бори с такава вина. Той огледа очите й, а ябълката му Адамс се поклащаше в гърлото му. Топлината се разпростря от китката му към длантай. Нагоре по ръката й и през гърдите й, преди тя набързо да отдръпне ръката си. Но ако не ме обвинявате за смърта на проповедниците, погледна я той с такава интензивност, че тя беше принудена да извърне поглед, за да се занимава с кубане на хлабавото манисто на Съединителя си, тогава защо ме погледна така с нощи, когато се представих на Франклин? Тя за кратко затвори очи и се опита, без особен успех да успокои нервите си. Заради цялото разочарование и болка, цялата болка и спомени всичко изглеждаше толкова. Безпомощно поклати глава. Не знам, несправедливо е. Предполагам, че е правилната дума. Че можеш да се държиш, сякаш нищо не се е случило. Ит, ит дъст, ит стигна до мен. Той пое дълбоко дъх, и тя се огледа. Той се завъртя в устните си а очите му бяха необичайно ярки в приглушените светлини, хвърлени от лампите до леглото. От момента, в който влезе в двора, исках да падна на колене и да те помоля за прошка. Ако не мислех, че ще се подиграваш на извинението ми, щях да направя точно това. Сърцето й се пръсна по друга стара покнатина. Е, сега ти се извини и аз. Не, той поклати глава, плъзгайки се от стола, за да коленичи пред нея, причинявайки въртеливия и стомах да падне до пръстите на краката й. Като хвана двете й ръце, той се втренчи в очите й. Не съм се извинявал за всичко. Не се извиних за начина по който се отнесох с теб онази нощ в детелината, или за нещата, които ти казах пред портите на базите. Извинявам се за всичко е наред дори. Повече от изявлението му в любов, разкаянието му за начина, по който се е случило всичко преди години, Бие срещу трудно извоюваната и решителност, кара е да съжалява, кара е да вярва, че е сгрешила за него. Карайки я е да се чуди дали Шет не е направил грешка. И по петите на това чудо се понесоха цунами, заслужаващи вина. Тя преглътна и прошепна през стеснението в гърдите си. Наистина, Джейк. Не искам да слушам повече. Нека просто го оставим. Бъди силна, Мишел. Може да съжалява за това, което е направил, точно както татко винаги е твърдял, че съжалява, но това не променя същността му. Може да не искаш да го чуеш, каза той. Но това няма да ме спре да го кажа. Моля те, нека те спре да го кажеш. Джейк, молеше се тя. Наистина не е. Съжалявам, Шел, изтърси той. Съжалявам за начина по който се отнесох с теб, когато се върнах от това четиримесечно турне. Единственото ми извинение е, че въпреки, че екипите ни отделят от обществото, никога не съм се чувствала като аутсайдер, като нещо друго, докато не се взривиха казармите, докато едва не го убих хладнокръвно. Мислех, че ако някога разбереш в какво се превръщам, няма да ме искаш. И после се отнесох с теб като слайно, когато постъпи умно, ритайки ме до бордюра и падайки си по проповедника. Но това беше просто разбито сърце и наранена гордост – докато говореше. Кълна се в Бога, не исках да кажа нищо от това. Пляс! Аха, и това ще бъде звукът на решителността й разбита счук. Той се усмихна тъжно и поклати глава, протягайки палеца си далеч, сълзата бавно се плъзга по бузата й. Защо не ми каза всичко това тогава? Нещата можеха да бъдат толкова различни. Хората говорят за добър мач, за това какво е. Те хвърлят около думи като ПТСР и бой на умора. Продължи той, стискайки студените й, вцепенени пръсти. Ако само сърцето й можеше да остане толкова студено и вцепенено. Но това са само думи. Никой не знае какво е, докато не го изживее и преживее. Преживях го и го преживях толкова много, че станах напълно откъснат от себе си. Някои дни се чувствах като ходещ мъртвец, напълно вцепенен, а други дни сетивата ми бяха изострени до такава степен, че и най-малките неща ме отблъскваха. Трябваше да се справя по-добре. Знам това. Но направих това, което смятах за правилно. Отблъснах те, за да те спася от чудовището, в което се превърна. От убиеца стават... Джейк. Отнеми много време, за да стигна до момента, в който отново мога да се доверя на себе си, преди да почувствам, че мога да се справя с целия гняв и омраза. Дори след като получих писмото ти, имаше моменти, в които се борех но обещах на себе си там и тогава. Обещах си, че ще се върна за теб, веднага щом се почувствам достатъчно силна, веднага щом се почувствам като разумен, рационален човек, вместо мотивиран от гняв и нужда от възмездие. Шел, аз, о, моля те, спри, умоляваше тя, опитвайки се да извади ръцете си, но той се държеше здраво. Не искам да слушам повече. Знам, че не си, но трябва да те накарам да разбереш. И тогава тя направи единственото нещо, за което се сети, за да го накара да млъкне. Тя го целуна. Йо, докосването на Миди с меки устни беше последното нещо, което Джейк очакваше да почувства. И дори когато тя сложи ръце на раменете му и се плъзна напред, докато той се озова между бедрата й, той все още коленичи там като пълен магаре, страхувайки се да се движи с широко отворени очи и примигвайки от очудване. Тя, го целуваше. О, мамо, била ли е някога? И просто така, обещанието, което й е дал предната вечер, е било забравено, когато старите инстинкти са се задействали. Той сграбчи лицето и смучайки сладкия език, пъхнат в устата му, докато сърцето му се изпълни с надежда. Птича песен ли чу? Църковните камбани бият ли някъде? Беше като да си посредата на бродоейски мюзикъл. Докато не осъзна какво всъщност означава тази целувка. Не става въпрос за страст или любов. По дяволите, дори не беше за комфорт. Просто се е опитвала да предпази стените си от срутване, за да го разсее от това да каже нещата, които могат да я накарат да преосмисли мнението си за него, нещата, които могат да я накарат да започне да му вярва, когато той казва, че я обича. Това бяха глупости. Той се отдръпна. Изражението на лицето й бе изпълнено с отчаяние и страх. И точно толкова бързо, Колкото започнаха, пойните птици и църковните камбани замлъкнаха. Всичко, което чу, беше грубият му прилив на дъх, докато издишваше, и тежкото тупване на сърцето, което биеше в ушите му. «Това не е причината, поради която те доведох тук», казва той. «Просто искам да поговорим. Ние сме готови да говорим», каза тя и отново се протегна към него. Сладкият и дъх се носеше по устните му, когато изражението на лицето и стана провокативно и заспало. Този поглед беше достатъчен, за да сведе всеки човек до нищо повече от ерекция с прикрепено тяло. И по-добре повярвай, че не е иммунизиран, не с дълъг изстрел. Но той не искаше да бъде така. Когато най-накрая са правили любов, той е искал това да е, защото са се разбрали и са се разбрали за бъдещето си заедно. Искаше да бъде, защото... О, подяволите! мърмореше той, напълно отвратен от липсата му на самоконтрол, когато тя го целуна отново. Глава 11. Това е толкова грешно. Мишел го знаеше в сърцето си. Шет го целуна, за да млъкне. Но тя трябваше да знае по-добре. Защото беше невъзможно да се спре само на една целувка, когато ставаше въпрос за Джейк, освен ако, както с нощи, тя не можеше да се пристрасти към някакво разсейване. Разбира се, тук няма разсейване. Не и в тази хотелска стая. Бяха само двамата. Сам, съвсем сама, а Джейк беше толкова сърце раздирателно познат. Начинът, по който я докосваше, плъзгайки ръцете си нагоре по страните й, докато нежно стисна гърдите й, палците му се перяха над върховете. О, уау, Шет забрави колко добре се чувстваше. Начинът, по който я целуна, гризейки врата й, преди нежно да захапе нежната кожа там, като я накара да се извие под него. Начинът по който си пасват, гърди до гърди, бедро до бедро. Начинът по който очите му горяха, когато я гледаше. Спрете това. Умът ти изкрещя, но тя отказа да слуша. Тя искаше повече. Малко повече топлина, малко повече удоволствие. И след това да спре. Пъхайки ръцете си по топашката на глупавата си хавайска риза, тя беше възнаградена с усещането за гладка, гореща кожа, която се извива върху прекрасни мускули. Тя не можеше да го види, но имаше много ясен спомен за татуировката, покриваща гърба му. Това беше смело, цветно възпроизвеждане на тюлена Бъдвайзер, значката, която всички морски тюлени с гордост прикрепяха към униформите си. В онези редки случаи, в които всъщност носеха униформи – орел, кацнал на котва и тризъбец. Спомни си, че мислеше, че татуировката е корава и свирепа, като мъжа, който я носеше, като човека, за когото Ше тайно е мечтал от години. Само още малко. Тя се освободи от помпите си и той стенеше, когато движението я е притисна по-силно към пулсиращата му ерекция. Коленичил на матрака, той е дръпнал в седнало положение, опустошавайки устата й, докато разкопчавал роклята й. Това, което изглеждаше, че отнема цяла вечност, за да се направи в спалнята и по-рано тази вечер, беше развалено за миг с не повече от острази и метални зъби, изтръгващи се един от друг. И това беше. Тук и сега. Ако продължи така, няма връщане назад. Спрете това. Умът и отново изкрещя. Но този глас ставаше все по-слаб и по-слаб, докато Джейк продължаваше да я обича, докато тялото й започваше да пее «О-уау! О-уау! О-уау!» И не е ли страдала вече от последствията на любовта си към Него? Нима тя вече не е страдала от мъка? Какво лошо има да си даде тази нощ, за да прави любов с Него? Разбира се, това не беше нищо друго, освен рационализация за това, което несъмнено беше едно от най-глупавите неща, които Хвърли някога е обмисляла да направи. Но дали изобщо и покаше? Шет прекара последните няколко години, потискайки собствените си нужди за сметка на тези на друг. Преструвайки се, че не е пропуснала усещането за мъж, който се движи срещу нея, движи се вътре в нея. Държи се така, сякаш не изгаря от нужда, която отказва да изпълни. И утре ще се върнем към всичко това. Утре ще си върне ролята, ще си оправи маската и ще облече униформата на майка си. Но тази вечер, за първи път от много дълго време, тя реши да бъде егоистична, да вземе това, което иска, и да не се тревожи за последствията. Тази вечер щеше да бъде за нея, защото пролятата жена предшества всичката болка, гняв и измама. За тази една нощ тя нямаше да се притеснява какво може да крие бъдещето, какви ужасни болки и откровения може да разкрие. За тази една нощ тя щеше да забрави всичко и просто да почувства, след като взе решението си, колкото и идиотско да беше. Добре, несъмнено беше идиотско, но тя беше престанала да се грижи. Тя вдигна рамене от роклята си, оставяйки я да се развява на кръста си. Джейк се дръпна назад с гладни очи, докато се взираха в дантеления и сутиен и всичко, което поддържаше. «Боже мой, ти си красива!» – прошепна той, използвайки един пръст, за да проследи копринената черна каишка. Следвайки материала до горния ръб на една чаша, той внимателно потопи дългия пръст вътре. Настръхнах по гръбнака й. Тя се пресегна към него, и точно тогава той направи нещо напълно неочаквано. Той скочи от леглото, обърна гръб към нея и завърза пръстите си на върха на главата си. Не съм те довел тук за това. Кълна се, че не съм. Наистина го мислех, когато ти дадох онова обещание с нощи. Знам, дишаше тя, блещукайки от роклята и бикините си, разкопчавайки сотиена си и хвърляйки го на пода. След като тя взе решението си, нямаше да го пусне да излезе. Тя си го заслужи, Дангит. Тя заслужаваше разпуснатостта, огъня и хедонистичната тръпка. След всичко, което преживя, след всичко, на което я подложи, тя го заслужаваше. Той отпусна ръцете си, обърна се към нея, горещите му очи се движеха по голото и тяло, преди да изпъшка. Ти, преглътна той, а ябълката му Адамс се клатеше в гърлото му. Съблякохте се. Да, направих го, прошепна тя. Сега единственият проблем е, че не си свалил твоя. Тя се приближи до ръба на матрака, коленичила пред него, докато се протягаше към копчетата на ризата му. Той не я спря. Просто стоеше неподвижно и гледаше как пръстите й работят свободно върху бутоните. Тя се наслаждаваше на тънките петна коса, които разкриваше по-тъмни от тази на главата му, въпреки че върховете им все още бяха златни и избелели от слънцето. Зърната му бяха малки кафяви дискове и когато гърбовете на пръстите и докосваха стомаха му, мускулите под него трепереха в серия от подобни на акордеон контракции. Той свира мене, за да може тя да дръпне ризата, а след това отново изпъшка, когато отпусна пръсти на копчетата на ципа му. Защо правиш това? Той я хвана за ръцете и я спря. Това означава ли, че ти... че ние? Той Безпомощно поклати глава, надеждата в очите му беше достатъчна, за да има мъртва тежест в центъра на гърдите й. За мики се прииска да забрави всичко, което се е случило, всичко, което той някога е правил, да му повярва, когато е казал, че я обича и се е променил. Но хора като него никога не се променят, без значение колко вярват, че имат. В крайна сметка, когато нещата станат скучни, когато нещата станат рутинни, той трябва да докаже себе си във форма и да отиде в търсене на следващата тръпка. Беше толкова сигурно, колкото утрешният изгрев. Нищо не се промени. Каза му тя, протягайки се към него, за да го свали за целувка. Винаги сме били добри в това или... Засмя се тя и се надяваше, че той не е забелязал, че звукът е малко отчаян. Поне мисля, че сме били добри в това, ако някога ни бъде позволено да завършим Очите му бяха толкова зелени, взирайки се в нея, но той не предложи повече възражения, тъй като тя разкопча последното копче на ципа му и издърпа дънките и боксерките му върху бедрата му. Неговата ерекция изкочи свободно и. О, уау! Беше дълъг и розов и. Абсолютно перфектен. Когато тя се протегна към него, той я е спря, манакирайки китката й. Тя погледна лицето му и видя борбата в очите му в твърдото движение на мускулите на челюстта му. Това е, което наистина искаш, Джейк. Знаеш, че винаги е било заради това. Тя нежно дръпна ръката му от китката си и я постави на гърдите си. Очите му последваха движението и в мига, в който тя прокара пръсти по закоравялото си зърно. Ноздрите му се разшириха и погледът му се стесни. Раковина, стенеше той, очите му жадно наблюдаваха движението на пръстите му, докато той обикаляше и нежно притискаше болезнената пъпка. Не става въпрос само за това, но дори когато го каза, той се приближи, коленете му се блъскаха в матрака. Тя отново се протегна към него и този път той не направи нищо, за да я спре. О, Боже, прошепна той, когато тя погали ръката си по дължината му. Нека най-накрая приключим с това. Прошепна тя, наведена напред, за да притисне устните си към върха му наслаждавайки се на миризмата на възбуден мъж, на усещането за копринено гореща кожа, плъзгаща се по колона от стомана, от плът и кръв. Той издаде отчаян, гладен звук в задната част на гърлото си, преди да я отблъсне, за да може да изкочи от бутушите си, сваляйки дънките и кобура на глезена си. И тогава той беше там, притискайки я обратно към матрака, покривайки я с дългото си твърдо тяло, целувайки я трескаво, както тя го целуваше, галийки я жадно, както тя го галеше, прокарвайки зъбите и езика си по тялото й, когато тя не правеше същото с него. И точно когато тя беше на път да хвърли крак върху бедрата му, когато тя беше на път да се набуде на цялата тази гореща, жизнена плът, която държеше в ръцете си, Семето на здравия разум разцъфна в главата й. Тя почти си държеше устата затворена. В края на краищата въпросът, който тя трябваше да зададе, беше същият въпрос, който го накара да се вразуми преди 4 години. Същият въпрос, който беше накарал всичко да спре в банята на детелинския бар и грил. Но Бог знаеше, че тя не може да рискува. Имаш презерватив, нали тя? Да се задъхваше, все още го галеше. Прокара палеца си върху мекия му връх и растла, Копринената си кожа около закръглената му гладка глава. Той въздъхна силно. По дяволите не знам. Може да са в чантата, която оставих у вас. За един кратък миг тя реши да хвърли предпазливостта на вятъра, особено когато той направи нещо лудо с езика си. Предполагам, тя ахна и облиза устните си, тялото й в пламъци. Предполагам, че трябва да импровизирам. Задръж тази мисъл, каза той, бутайки от леглото само за да извади дънките си от пода и да се промъкне през джобовете. Внезапното му отсъствие и хладният прилив на въздух в хотелската стая, който духаше над кожата й, бяха почти шокиращи. Тя трябваше да задуши желанието да се хвърли от леглото, да го свали на пода и да го язди, докато очите й се кръстосат. Вместо това тя притисна лактите си. «Какво правиш?» Попита тя, оставяйки ненаситния си поглед да броди над прекрасното му мъжко тяло очите й, вперени в татуировката му, толкова жизнена и мощна на вид, разпростряна върху красивия му широк гръб. Аха! Той извика триумфално, докато държеше двата пакета фолио, които бе извадил от портфейла си. Винаги бъдете подготвени. Казах ти, че съм бойска от. Тя изви пръст към него. Жива, дишаща богиня, която го помаха да си легне. Ела тук, каза тя и думата нагоре, той не трябва да се казва два пъти. Добре, и беше официално. Той беше най-слабо характерният човек на цялата планета, защото знаеше без сянка на съмнение, че не трябва да прави това. Но тя беше гола. В леглото си. И той я обичаше. Така че, въпреки безбройните причини, поради които трябваше да сложи спирачки на това малко начинание, той се оказа, че дебне към леглото, решен да прави любов с нея. И щеше да бъде любов трябваше да се увери в това. Тя не повярвала на думите, когато той ги дал, затова той показал с ръцете, езика и тялото си колко много я е обичал, боготворил. Колко много я е обичаше. Той пропълзя нагоре по леглото, нагоре по тялото й, оставяйки очите му да се носят от сладко боядисани пръсти до леко обърнати пръсти. По-нататък до копринени бедра и невероятно закръглени бедра. Имаше най-сладкото пъпче. Толкова малко и съвършено кръгло. Изглеждаше така, сякаш не беше решила дали иска да бъде външен или вътрешен, така че щеше да стане и двете. Не можа да устои. Когато я е целуна деликатно, тя се засмя тихо, забивайки пръсти в косата му. Той прие това като знак да продължи пътуването си на север. Разбира се, когато погледът му се приземи върху гърдите й, той трябваше да спре отново, защото, Йо, те бяха перфектни. Големи и кръгли, стъмни зърна с размер половин долар. Зърната му молят за целувка. Не ме разочарова. И когато глътна една с езика си, тя въздъхна. Звукът минаваше през него, включваше го и го възбуждаше. Той смучеше гърдите и нежно, обичайки начина, по който тя стенеше и се извиваше в него, обичайки начина, по който ръцете му бяха пълни с нея. Шел не беше от онези деликатни жени, които се причупват на две, ако я държи твърде силно. Тя беше въоръжена, топла мека, прекрасна ръка, която не се страхуваше да обича. С една дума съвършенство. Мислеше, че може да продължи да прави любов с гърдите и до вечността, да умесва нежната им нежност и да целува твърдите им връхчета, докато не се изправи с пръсти от удоволствие, но си спомни колко много обичаше да я целуват по гърлото. Как я накара да наклони главата си толкова. Той си проправи път през мекия и врат. Обратно към сладкото й ухо, остави зъбите и езика си да пасат върху мека, ароматна кожа и се наслаждаваше на начина по който тя повдигаше брадичката си, давайки му достъп до всичко, за което някога е мечтал, отдавайки му се по начин, за който само е мечтал. Искаше да види лицето й, това красиво лице, тези прекрасни очи и тези невероятни устни. Когато се дръпна назад, за да я погледне, сърцето му спря свети светят. Тя беше нещо хубаво. Очи натежали от страст. Бузи светли стопъл руш. Усни, хлъзгави, розови и подути. Точно като плътта между краката й. Не можа да издържи и секунда повече. Той се наведе и я сграбчи нежно, преди да вмъкне един и след това втори пръст в нея. Беше секси. Мокро. Жена, изпълнена с желание всяка мечта, която някога се е осмелявал да сънува. Всяка гореща фантазия, която си е представил посред нощ. Прави любов с мен, прошепна тя, протягайки се да захапе челюста му, а пишката му пулсираше толкова силно, че трябваше да стисне зъби или да дойде на място. Две години без жена опустошаваха контрола му, който така и не се оказа много добър с Шел. Кажи го отново. Заповяда той, дъхът му се изтръгваше от дробовете му, гласът му беше груб, докато гледаше лицето й, наблюдаваше как тя осъзнава точно какво иска. Любов, дори и в контекста на създаването му. Да го чуе на устните и по отношение на него. Не беше всичко, което искаше, но беше нещо. Нещо, за което да се хване. Нещо, върху което може да се гради. Проблясък на несигурност премина през лицето й и той затаи дъх, страхувайки се, че може да го е съсипал. Тогава тя се пресегна към него, хвана ушите му и го дръпна надолу към себе си, мърморейки на устните му. Джейк, моля те, прави любов с мен. Шел, Джейк вдъхна в ухото й, докато разтвори бедрата й и се настани между тях. Той обсипа лицето и шията из целувки и тя чу извивката на фолиевата обвивка. Тя погледна надолу, наблюдавайки как големите му, Кафяви ръце умело плъзгат презерватива върху дългата му розова ерекция и гледката беше почти толкова възбуждаща, колкото и усещането му, когато се притисна към входа й. Беше горещ, твърд и пулсиращ. Втори удар на сърцето, за да заглуши собственото си усещане. Да, прошепна тя, докато той плъзна най-голямата част от инча вътре. О, Шел! Май сладък, сладък, черупка. Гласът му беше дрезгав. Вените на врата му стърчаха с остър релеф, докато той затягаше челюста си и навеждаше брадичката си надолу, за да наблюдава набиването на кол по тялото и със своето. Беше мъчително бавно и невероятно вкусно. Екстаз и агония в една гигантска топка от усещания. Постепенно и, о, толкова нежно, той ги събра, седна на дръжката с един последен удар, който я разтърси леко в матрака. И тогава той спря задъхан, взирайки се в очите й. Чувстваш се толкова дяволски добре, ах на той, размахвайки бедрата си назад, само за да се прибере вкъщи също толкова бавно, също толкова нежно. Дяволски добър. Доброто не започна да го описва. Снегът по коледа е добър. Домашната лазаня беше добра. Това, това беше превъзходно. Минаха години, откакто тялото й беше принудено да се подаде на нахлуването на твърда, мъжка плът. Твърде дълго очевидно, защото изведнъж тя се разбиваше навсякъде около него. В един момент тя се превъзнасяше от романното усещане за секс, усещането за болезнено удоволствие, което хвърли, се отричаше твърде дълго. А в следващия беше изхвърлена от най-високата скала на удоволствията. Всичко беше толкова неочаквано. Тя изкръщя името му, забивайки ногти в раменете му, докато оргазмът й се изливаше през нея отново и отново. Вълнообразни реки от екстаз, които имаха дъга от цветове, проблясващи зад клепачите й. О, Боже! вдъхна той в ухото й, яхвайки вълните с нея, докато продължаваше да я обича толкова бавно, толкова експертно. И когато последните остатъци от удоволствие потрепериха през нея, той се изправи на лакти, взирайки се в нея с такова благоговение, такова желание. Джейк наведе се да целуне устата му. Казвайки единственото нещо, което можеше, отново. Тогава той се усмихна. Тази сладка, секси, тръпчинка усмивка, която плени сърцето й, когато я видя за първи път. Приятно ми е, изръмжа той, когато започна да се движи. Тялото му беше машина под пръстите й. Всички смазани мускули и перфектно оркестрирани удари. Знаеше точно как да я обича, точно как да я докосва. О нещата, които правеше с устата и езика си, с ритмичното бутало на бедрата си, беше толкова вкусно. Никога не е било толкова вкусно с никого и тя знаеше, че никога няма да бъде толкова вкусно отново. Защото това беше Джейк, любовта на живота й. Беше страшно най-накрая да призная това, особено знаеки, че никога не биха могли да бъдат. Знайки, че това е единственият път, в който тя си позволява да прави любов с него. И тя искаше това да продължи вечно. Искаше светът да спре, времето да спре, за да може да живее в този момент. Точно тук, точно сега. Шел, кажи ми всичко, което искаш. Какво е искала? Тя искаше невъзможното. Моля те, молеше се тя, моля те, не спирай. Никога, изръмжа той. Бедрата му набираха ритъм, люлееха се силно и бързо. И това беше правилно. Точно това и трябваше за да се клати отново на пропаста. О, уау! О, уау! Ох! Шел! Тя чу тремора в гласа му, усети напрежението в мускулите на гърба му, където пръстите й се свиха в дълбоката вдлъбнатина на огъващия се гръбнак. Той се дръпна назад, за да я погледне, и тя видя отчаянието в очите му, докато той се бореше срещу освобождаването си. Тя също се бореше с нейните, защото ако тя отиде, знаеше, че Шет ще го вземе със себе си, и тогава всичко ще свърши. Този прекрасен, красив момент щеше да свърши, а тя все още не беше готова. Вътрешните й мускули се стегнаха около него и тя смаза челюста си, борейки се с удоволствието. Моля те, молеше се той, потен на челото си, потъмнявайки върховете на русата си коса. Моля те, Еласмен, Шел. И това беше. Тя избухна. Нямаше друга дума за това. Целият ти свят се разпадна тялото й пулсираше и се вкопчваше в неговото докато той продължаваше да се вкопчва толкова дълбоко в нея тя се разтворила в милиони парченца удоволствие и той веднага я последвал викайки обичам те отново и отново след това веднага след като шет се разпадна всички малки парченца от нея започнаха да се променят това бяха нейните ръце които го стискаха толкова силно това бяха нейните токчета, завити под вкусния му задник. Това бяха устните й, притискащи горещи целувки към врата му. Когато се вгледа в нея, тя направи всичко възможно, за да устои на топлината в очите му. «Обичам те», каза още той. И вместо да отговори, тя задави сълзите си. «Дай време», каза си Джейк, докато гледаше как Шел затваря ушите си за прокламацията му за любов още веднъж. Просто и дай време да види, че няма да я отхвърлиш и изоставиш, както направи преди 4 години. Тогава Шел ще дойде. Тогава Шел виж. Поне се надяваше да види. Всъщност, той започваше да изпитва съмнения и всичко вътре в него заплашваше да се разбие. Разочаровани сълзи изгаряха гърлото му и, добре, той не беше готов да бъде този човек. Този, който се пречупи след оргазъм, трябва да го направя. Започна той погрижи се за презерватива, завърши тя за него и когато той извади от тялото й, имаше чувството, че оставя душата си зад себе си. След като изхвърли презерватива в буклука в банята, той погледна отражението си в огледалото. Тя ще се върне, увери се той. В края на краищата тя просто прави любов с теб. И знаеше, че тя нямаше да го направи, ако все още не чувстваше нещо към него. Шел не беше за случайен секс усещайки, че старата му самоувереност се е върнала, той излезе от банята само за да открие, че Шел е коленичила в средата на леглото, вторият увит в фолио презерватив, държан между пръстите и страстна полусмина, играеща на вкусните и устни. Йо, Шел определено ще дойде. Всъщност, тя вече беше. Макар да подозираше, че още не го е осъзнала. Сърцето му започна да бие щастливо. Готов ли си за втори рунд? Тя, Попита с малка усмивка, която предизвика две малки вдлъбнатини до невероятните и устни. По някаква причина гледката на тези вдлъбнатини го подлодяваше. Или човек на твоята напреднала възраст се нуждае от още няколко минути. И това беше черупката, която помнеше. Топъл, подигравателен. Искаше да изстреля победоносен умрук във въздуха. Вместо това той се задоволи с повдигане на вежди. Мъж на моите години, той се засмя, докато погледна надолу към пениса си. След като излезе от банята и я видя там, гола в средата на леглото, нещото започна стабилно изкачване към вертикала. Очите изследваха посоката на погледа му. «Е, добре, господин Съмърс», дишаше тя, облизвайки устните си. «Сега разбирам, защо си бил такъв хит с всички жени». Още нищо не си видяла кукло, уверия той, като се запъти към леглото тя се облегна на дюшека и се засмя. Но той не скочи върху нея, както знаеше, че тя очаква. Вместо това коленичи на ръба на леглото и спусна лице между бедрата й, всмуквайки прекрасния декаденски аромат на мускусната й възбуда. Не можа да я устои. Той отвори уста и я целуна. Бедрата й се стегнаха около ушите му. Но тя не помръдна. Това беше цялата покана, от която се нуждаеше. Плъзгайки езика си в горещия рай на нейния секс, той се наслаждаваше на звуците, които издаваше. Това бяха викове на радост, смесени с чисто удоволствие. Тя обичаше това, което той и правеше, и му го показваше, особено когато се наведе, за да хване косата му и да го дръпне по-плътно към себе си. След това дишането й се ускори и звуците, които издаваше, станаха отчаяни. Джейк, моля те, въздъхна тя. Искам те вътре в мен и това беше още една покана, на която не можа да устои. Когато се премести от мястото си между меките й, прекрасни бедра, той беше доволен да види неразопакован презерватив в ръката й. Тя се усмихна съблазнително, докато бавно го плъзна по дължината му. Беше толкова красива. Изтегнат, помисли си той, докато бавно избутваше дължината си във влажното посрещане на тялото й. Това бяха всички доказателства, от които се нуждаеше, за да знае, че не е била с мъж от години. И той беше достатъчно пещерен човек, за да признае, че това го прави абсурдно щастлив. На какво се хилиш? Попита тя задъхана, когато той се дръпна назад, само за да се прибере от дома. Просто щастлив, каза той, докато се движеше отново, като внимаваше да погали всеки сантиметър от нея. Тогава тя сграбчи раменете му, вдигна се, за да го целуне зърната и се притиснаха силно към гърдите му и той ускори ударите си. И тогава, в продължение на няколко славни минути, нямаше нужда от думи, защото всяка секунда беше изпълнена с чисто, триумфално удоволствие. Но изведнъж шел. Прошепна той на устните й. О, Боже! Много съм близо! Аз също! Стенеше тя, движейки се с него, нейната красива, бледа кожа блестеше от пот но винаги съм толкова близо, когато съм с теб. И това го направи. Освобождаването на Джейкс го прониза като ураден изстрел. Шел. Той. Извика името й и почувства проблясък на облегчение, когато вътрешните й мускули се свиха около него, докато тя го последва през ръба. Той я е държеше здраво за дълго време, след като последните тръпки на екстаз преминаха през свързаните им тела. Отказвайки да прекъсне връзката, той ги обърна на една страна, взирайки се в очите й, докато прокарваше благоговеен пръст през рамото й, надолу по ръката й, през бедрото й и бледите бели белези, които се отделяха от бременността й. Уф, тя сбръчка носа си. Не ги гледайте. Грозни са. Не, не са, уверия той. Сърцето му е топло в гърдите му. Красиви са. В очите й блеснаха сълзи. Това може би е най-сладкото нещо, което някога съм чувал. Халюцинирам, но все пак е сладко от тя. Се наведе да го целуне, след това се дръпна назад, преди устните им да се докоснат. Очите й бяха огромни и бдителни. Джейк, още ли носиш презерватив? А, той протегна ръка между тях, но с облегчение откри малкия пластмасов пръстен, напълно непокътнат и точно там, където трябва да бъде. Да, той извади от нея. След това се втренчи с ужас в остатъците от презерватива, което вече не беше презерватив, а дрипаво парче латекс, висящо около него. Ах, мамка му, каза той. В същото време Шел изпищя и скочи от матрака. Тя посочи щупения презерватив, сякаш може да й пораснат зъби и да я охапе. Какво по дяволите, Джейк? Хей, посегна към нея. Всичко е наред. Случват се такива неща. Не и за мен, замахна тя в ръцете му. Тези неща не ми се случват тогава. Тя се обърна и се втурна в банята, мърморейки нещо под дъха си, което той не разбра. Въздъхна, когато чу как капакът на туалетната се затръшна, последван от звука на облегчаването й. Той искаше да й каже, че оринирането след секс, като начин да се пребори с бременността, е просто приказка за стари жени. Но тя работеше в областта на медицината. Така че той реши, че знае много повече от него за тези неща. Освен това, ако последното изражение на лицето й беше нещо, което можеше да се види, тя не беше в настроение да чуе полезните му наблюдения. Звукът от промиването на туалетната веднага бе последван от свистенето на душа. Сега той реши, че е безопасно да се впусне напред. Разхождайки се в банята, той я е намери наведена над дваната, регулирайки температурата. Гледката на голия и задник, красив и сърцевиден, накара члена му да потрепери. Разбира се, нещата винаги са били глупаво оптимистични. Той беше доста уверен, че няма да има повече време за игра тази вечер. И когато тя се завъртя, за да го погледне, с ръце на бедрата, обвинителен огън, изстрелян от очите й, той премина от доста уверен до 100% сигурен. Колко стари бяха тези презервативи? Тя настояваше, пълните и гърди се клатеха леко, когато тя изпъваше брадичката си. Ами, той си почеса главата. Две или три години, мисля. Та две или три години. Тя. Изпрах тя. И смятате, че е добре да ги използвате. Изобщо не мислех по това време. Призна той като направи крачка към нея. Но тя само му махна. Предполагам, че просто предположих, че са като туинки. Имаше срок на годност, хиляда години или нещо такова, в този момент очите й се прицелиха в оскърбителния профилактик, който все още украсяваше щастливо изправения му член. Хайде, тя стоеше там гола. Нищо не можеше да направи. Беше еволюция. Жена плюс гола е равна на ерекция. И сега тя беше тази, която се протягаше към него. Защо все още носиш това безполезно нещо, само за да ме ядосаш? Отърви се от него. Добре, аз, хей, ауч, ще го направя. Той се отдръпна от нежните й ръце и махна това, което беше останало от презерватива. Когато се обърна, тя го грабна от ръката му и го погледна. Беше изненадан, че не е избухнала в пламъци. След това го хвърли към буклука, както повечето момчета хвърлят ръчна граната, преди да скочат в банята и да затръщнат вратата след себе си. Виж, стоеше пред полупрозрачното стъкло. Какви са шансовете да сте бременна? къде сте в цикъла си? Вратата се отвори с едно штракване. Мина ми една седмица и... Добре, добре, това е добре, нали? Все още не трябва да си в оволация. Какво по дяволите знаеш ти за това лицето? И беше изкривено от страх и нещо, което много приличаше на ярост. Пропускал ли е нещо? Малко преиграваше, нали? Виж, ако си бременна, добре се справи с това. Тя примигна и отвори уста – а след това, като Чили се замисли по-добре за това, което щеше да каже, защото плъзна вратата в лицето му и промърмори нещо, което той не можеше да чуе над съскането на душа. Той се протегна, за да отвори вратата, когато един музикален отказ го накара да преосмисли хода си. Шел мисля, че телефонът ти звъни. Това е в моя съединител, каза тя състегнат глас. Съединител. Чантата ми, ти голям неандерталецо. Добре, очевидно му е липсвало нещо тук. Защото за около 5 минути той си отиде от Джейк, отново и Джейк. Не спирай на Джейк, ти голям неандерталецо. Това означава ли, че искаш да ти отговоря? Вратата отново се отвори и тя го погледна. Какво мислиш, че означава? Той въздъхна и поклати глава, напълно смутен от това, защо всичко това е по негова вина, преди да се обърне и да се разходи. А -а! да се върне в спалнята. Ауч! Той стисна в едната си ръка злоупотребения си член, докато ровеше в малката и чантичка с другата. Когато открил айфона й, той видял името на бос на екрана и решил сам да отговори. «Йо», каза той, «какво става?» «Змия?» Гласът на босовете беше стегнат и инстинктите на Джейкс се активизираха. Той се наведе да си вземе дънките. «Да, какъв е проблемът?» Следващите думи, изречени от босовете, го накараха да псува и да се вмъкне в дънките си, докато крещеше на шел да извади сладкия си задник от душа. Два пъти. Глава 12. -та. Това беше Беки, каза Франк, прибирайки мобилния си телефон, докато се обръщаше от бълбукащия охладител за вода, забит въгъла на подредената чакалня в Северо-Западната мемориална болница. Тя казва, че съжалява, че не е тук сега но Стейди и Зелнер хванали един от гангстерите на Джони да се катери на покрива на магазина за гевреци, а Ози трябвало да запази поста си, докато дойде Рок, за да разпита човека. Но Ози най-накрая си размърда жалкия задник. Нейни думи, не мой обратно в магазина, за да действа като нейн ескорт. И те трябва да пристигнат в рамките на следващия половин час. Междувременно иска да ти кажа, че мисли за теб и се моли за Франклин, Мишел се радваше, че чакалнята е празна, освен за нея, Франк и Джейк, иначе обитателите щяха да се наругаят. Разбира се, те нямаше да разберат и половината от това. «Знам в каква опасност сте», каза тя, опитвайки се да задържи сълзите, които горяха зад очите й. Тя не искаше да добави истерично ридаеща жена към списъка с неща, с които брати се занимаваше в момента. «Никой от вас не трябва да е тук», трябва да се върнеш в магазина и да се погрижиш за бизнеса. Обратно в магазина, където е безопасно, и щяха да бъдат, ако не си беше наумила да отиде на тази глупава среща, което доведе до хотелската стая на Джейкс. Това ги накарало да правят любов, което е довело до това, че тя не е била в къщи, когато си нати. Болницата е едно от най-безопасните места наоколо, Шел, каза и брати. Единственият бизнес, за който искам да се погрижа в момента, е бизнесът на семейството ми. Добре, и това го направи. Никога няма да си простя, проплака тя, пъхайки пръсти назад през косата си, преди да си спомни, че не е измила шампуана, нанесен точно преди Джейк да я извлече от душа. Главата й започна да изсъхва в хрупкава, пъстообразна каша. Разбира се, това беше най-малката й грижа защото синът и животът и причината за живота й бяха спешните операции. Спешна операция. И тя не беше там, за да се сбогува, преди той да се втурне. Тя не беше там, за да държи малката му ръка, или да целуне сладкото му лице, или да му каже, че всичко ще бъде наред, защото мама беше тук. Тя не беше там, за да го отеши и отеши, когато той беше ужасен и в болка. И защо не беше? О, да! Защото Шед е чукал Джейк Съмър сляпо. За това Хед беше блажено и преднамерено забравила за всичко, освен за нуждата най-накрая да успокои собственото си желание. Всъщност, Шет, вероятно е била посредата на Оргазъм номер 2 или 3, докато Франк е карал момчето си към болницата. Егоист, егоист, егоист. Какво си е мислела? Или може би по-добрият въпрос би бил, с какво си е мислела? Със сигурност не и главата. Не трябваше да излизам на тази дата. Трябваше да съм там, когато той. Тя хълцаше. В ръцете й се стичаха свежи сълзи, когато ги притискаше към очите си. Това превърна пъстообразния шампуан на пръстите и в гъста каша, която тя избърса на подгава на полата си. Шел, прошепна Франк, приближавайки се да седне до нея на твърдия, син диван, стискайки коляното й. Вината не е твоя. Не си бил насреща от години. Трябваше да го направиш. Никой не можеше да предположи, че Франклин изведнъж ще бъде поразен от апендицит. Апендицит! Думите й предизвикаха ужас в сърцето й. Да, Шел, каза Джейк от другата й страна, отразявайки движението на братята си и потупвайки противоположното коляно. Не можеше да предвидиш това. Случват се такива неща и. Тогава тя се обърна срещу него. Сграбчва ръката му и почти смачква пръстите му случват ли се такива неща тя? Изкрещя. Това ли е отговорът ти за всичко тази вечер? Не съм. Поклати глава той. Искам да кажа. Забрави, изкрещя тя, за пореден път заравяйки лицето си в ръцете си. И да, тя знаеше, че е несправедлива, изливайки яроста, вината и разочарованието си върху него, когато вината лежеше единствено върху нейните рамене, но не можа да се сдържи. Ако не е за него, Шет никога не е излизал на тази дата. Шет беше в къщи със сина си, където принадлежеше. Хей Шел, вината не е на змиите повече, отколкото на теб, Франк. Прокара ръка през главата й и направи гримаса, като я погледна по-внимателно. Какво имаш в косата си? Тя се обърна и попита какво общо има това с всичко, когато на вратата дойде червенокоса медицинска сестра в бебешко синя престилка. Мишел Картер. Това съм аз, скочи тя. Стомахът ти седеше в гърлото й, изпускайки цялата си киселина, докато не можеше да помогне, но се чудеше дали шет някога ще може да преглътне правилно отново. Казвам се Сюзан. Аз съм медицинска сестра в хирургическия екип на Франклинс и... Е, тогава какво правиш тук? Тя настояваше, напълно покрусен, представяйки си хирурга на Франклин, който отива скалпел, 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 и после се огледа и откри, че сестра Сюзан е изчезнала. О, аз просто наблюдавам, каза Сюзан, вървейки към нея. Сестрите пискаха горещи розови крокодили по пода на плочките. О, добре! Е, как върви? Попита. Тя нервно. Толкова скоро ли свърши? Не, медицинска сестра Сюзан поклати глава, поставяйки този поглед на всички медицински специалисти, усъвършенстван с течение на времето този, който не издаде абсолютно нищо. Имаше леко осложнение при изразяването на жалкия ужас, който премина над чертите на Мишел, Сюзан от розовите крокодили бързо натисна. Не е нещо голямо, има само няколко сраствания. Това са връзки с коремните органи чрез тънка фиброзна тъкан. Не е напълно необичайно, но осложнява операцията малко. И в случай, че ще трябва да прелеем, се чудехме дали има някой в семейството ви с кръвна група на Франклинс, който би искал да дари. А потрицателна. Сигурен съм, че са ви казали при раждането му, че кръвната група е изключително рядка. Може да му прелеят НЕК, ФНЕК или О, но Абдонор ще е по-добре. Отново, каза тя, нека подчертая, че шансовете да се наложи да направим трансфузия са невероятно малки. Колкото повече говореше сестрата... Толкова по-замаяна ставаше Мишел, но тя се хвана за облегалката на един стол, стегна се и се съсредоточи върху въпроса. Моята кръвна група е А, каза тя, вдигайки ръка към един от ударите на слепоочието. Въздухът в дробовете й гореше, сякаш дишаше керосин. Какво си ти, Франк? Тя се обърна към брат си. Аз също той. Поклати глава, тежкото му чело се набръчка от тревога, което я накара да се паникьоса. Франк беше скала. Не трябваше да се плаши. Не припадай. Не припадай. Въпреки, че беше по-лесно да се каже, отколкото да се направи. Дробовете й работеха извънредно, но не можеше да получи достатъчно кислород. Това не е проблем, увери сестрата. Просто си помислих, че проверка на личната карта и «Аз съм отрицателна, изкръщя Джейк. Е, сестрата наведе глава около рамото на Мишел, за да види кой говори. Това е фантастично. Ти ли си бащата? Яростна, шокираща болка премина през гърдите на Мишел и тя се облегна на бараката на стола, която използваше като опора. Ярка светлина проблесна пред очите й. Не, Джейк поклати глава, бутайки се от дивана в чакалнята. Аз съм просто приятел. Е, не е ли късмет, че си тук тогава, сестрата? Чуроликаше, очевидно доволна. Готови ли сте да дарите? Разбира се каза Джейк, намръщен, когато мина покрай нея. Хей, Шел, добре ли си? Тя му помаха, когато сестра Сюзан каза. Моля, елате насам, господин. Аз съм Джейк, каза той, хвърляйки на Мишел един последен разтревожен поглед, преди да последва сестрата към вратата. Джейк Съмърс. Е, господин Джейк Съмърс, кимна сестра Сюзан, очевидно вече е станала жертва на тръпчинките си, Нека да ви освободим от това високо октаново течно злато, което тече във вените ви. Подяволите, измърмори Франк, след като си отидоха. Добре, че змията беше тук, да, лъки, това беше последната й мисъл, преди светът и да стане черен. Сестрата посочи на Джейк малка стая, където мъж на средна възраст с зелени престилки и ярко-оранжеви найкове беше заед да си мие ръцете в миниатюрна мивка от неръждаема стомана. Джейк, каза тя, запознай се с Карл, той е най-великият флеботомист в света. Подяволите за нула време ще си на половин литър. Седнете, Карл. Великият флеботомист махаше на стол с подплатени ръце, докато штракаше върху чифт сини латексови ръкавици. Сестрата му намигна, преди да се обърне и да скърца по коридора в смешните си горещи розови гумени обувки. «Трябва да обичам Сюзан», каза Карл, гледайки люлеенето на сестрите, а закръглен задник с малко усмивка, преди да се върне към Джейк. Значи ти си неуловимият абнек, а той подаде на Джейк притискаща топка, като му каза да й направи няколко добри помпи, докато потупваше вътрешния му лакът с пълничък пръст. Така ми казаха, измърмори Джейк, обзет от смътно чувство на безпокойство. Просто се тревожи за Франклин, каза си той, макар че някак си това не изглеждаше правилно. Давали ли сте кръв преди? Много пъти веднъж, по време на приливане на бойното поле, което спаси живота на колега-оператор, но почти го уби в процеса. Разбира се, Карл не трябваше да знае за това. Супер, пич! Това ще е фасулска работа, особено с убийствени вени като твоята. Обичам да взимам кръв от хора, които тренират. Тази ниска телесна мазнина наистина кара мъркучите да се пукат, ако ме разбираш, да, Джейк знаеше какво има предвид. Особено когато погледна към вътрешната си ръка и видя Вена с размерите на градинска змия, която се спуска до китката му. Малко щипване сега, каза Карл, докато вмъкваше голямата игла 17-ти калибър. По Джейк са стреляли, избегнали са минохвъргачки, блъснали са джип по време на бягство и са го настъпили хаджи, докато е трябвало да лежи легнал в скривалище. Но нищо не му е създавало такъв страх, както една добра, дебела игла. О, ти си един бърз, отбеляза Карл, когато кръвта му препускаше през пластмасовата тръба и надолу в прозрачната чанта за събиране червена, животворна река, която той беше щастлив да знае, че може да помогне за спасяването на живота на сина на черупките. По отношение на проливането на кръв за кауза, той реши, че не може да стане много по-добре от това. Ще свърша след секунда. Той продължи да стисне топката, като гледаше разсеяно, докато турбата се напълни, а съзнанието му се въртеше около събитията в чакалнята. Това беше, което го измъчваше. Нещо не беше наред. Нещо нямаше смисъл. Но когато се опита да се качи на върха на каквото и да е, той излетя изпод него, като да сказа сърв без восък. Не си оттук, нали? Карл. Нахлув мислите си. Какво те кара да мислиш така? Акцента, Пич, това е напълно Кал. И аз трябва да знам. Аз съм сокал. Така ли? Откъде си? И през следващите няколко минути, двамата си разменяха сърф истории, за които Джейк беше сигурен, че са били най-вече перчене по отношение на Карос, особено когато човекът твърдеше, че е направил антена от акадър на Голд Коуст на Австралия. Но той не нарече глупости. Сърфирането е като риболова. Преувеличенията са прерогатив. След като турбата беше пълна, Карл залепи пачка памук на вътрешната ръка на Джейкс и я закрепи с две лепенки. Тогава сърф, флеботомистът му подаде бисквитка и чаша портокалов сок и изведнъж му хрумна какво го измъчва до смърт. Всичко това ще те разсее и ще се сетиш, че не е било просто приказка за стари жени. Хей, Карл каза той с шоколадовата си бисквитка на половината път до устата си. Знаеш много за кръвта, нали? Пич, аз съм Стивън Хокинг на кръвта. Джейк реши, че у Стивън може да потръпне от това особено страшно и, без съмнение, неточно сравнение. Защо питаш? Попита Карл, ровейки се в турбата с бисквити. Възможно ли е майка, която има кръвна група, а и баща, който е А, да има дете, което е АП? Карл поклати глава и отхапа перфектната бисквитка, която най-накрая успя да намери. Беше очевидно от коремчето около Карлс Бели, че вече не сърфира много и се хранеше с корабийките си много повече, отколкото трябваше. Не, освен ако правилата за генетиката, внезапно не се променят. Ха, това си помислих. Карл го погледна накриво. Ох, ох, познавам този поглед. Въпросът не беше риторичен, нали? Не, Карл, промърмори той, застанал и се отправил към залата, вземайки със себе си бисквитата и сока. Не беше. Ах, подяволите! Чу Карл да мърмори, докато тропаше към чакалнята. Добре, добре. Зашлеви Мишел към ръката на братята си, тази, която беше закрепена за задната част на врата й, като държеше главата си между коленете си. Сега съм добре. Можеш да спреш с това малтретиране, Дай ми още няколко минути, измърмори Франк. Няма да дишам очестено отново, обещавам. Но може да припадна от всичката кръв, която се стича в главата ми, ако не слезеш. Тя го удари по ръката за втори път. Когато я е освободил, тя седнала и стиснала очи, докато звездите щастливо обикаляли погледа й. После шумът от стъпки ги накара да се отворят отново. О, чудесно! Кавалерията пристигна. Беки и узи компютърен гений на Франкс и всестранно развит технически магиосник нахлуха през вратата на чакалнята пред Джейк, който хвърли празна пластмасова чаша в кощето за буклук. О, мили боже, не! Тя познаваше това изражение на лицето му. Това накара гърлото и да гори, стомахът я болеше и тя не можеше да го избегне, дори когато Беки се втурна към нея. Всичко ще бъде наред, я бъдещата и снаха, като внимателно я потупа по ръката. Франкъл ще бъде добре. Почакай и ще видиш. Били, това е брат ми, обясни тя в полза на Джейкс, въпреки че човекът не й обръщаше и капка внимание. Той беше твърде заед да се взира в дубки през душата на Мишел. Апендиксът му беше премахнат, когато беше на 12 и той се върна да се бори с мен в рамките на две седмици и какво, по дяволите, имаш в косата си. Това е... А... Това е тя не завърши. Най-вече защото Шед вече е забравил въпроса. О, изражението на лицето на Джейкс. Шел, каза той, че люста му работи като рок мелница. Трябва да говоря с теб в залата. Къл в става. Попита. Франк. Джейк дръпна брадичката си настрани. Трябва да говоря с Шел гласът. Му звучеше така, сякаш е бил изцапан с 24 песъчлива шкурка. Време е, както се казва да се изправим пред музиката. Хет се надяваше и се молеше, че този ден никога няма да дойде. Но голяма част от нея винаги се страхуваше, че ще дойде. Братия погледна загрижено и тя се опита да се усмихне и да го успокои. Но сигурно изглеждало малко болнаво, защото той само се е намръщил по-силно. Шел? Какво? Тя поклати глава, махайки настрана въпроса, който той би могъл да зададе, докато стоеше, за да последва Джейк в широката облицована с плочки зала. О, мили Боже! Най-лошите и кошмари се въртяха около това, което щеше да се случи точно в тази минута, точно в тази секунда. Стомахът и висеше до коленете, сърцето й беше в средата на гърлото, а главата й се носеше някъде около тавана. Беше чудо, че изобщо можеше да функционира. Но някак си успя да си поеме дълбоко дъх и да се изправи срещу него. Благодаря, че дарихте кръв, прошепна тя надявайки се да отложи неизбежното за няколко секунди. Кой е бащата на Франка от той? Поиска, очите му изгаряха в нея. Сърцето й се движеше от гърлото към черепа, удряйки в слепоочията и като цялата ударна секция на Чикагския симфоничен оркестър. Какой мислиш тя? Заекваше през гърло, което сега беше празно от сърцето й и се подуваше от неизчерпаеми сълзи. Нямам представа, съскаше, със сигурност не е проповедник. Тя е универсален донор. Нулева кръвна група. Знам, защото той трябваше да бъде нашия човек за преливане на бойното поле. И тъй като сте тип А, няма начин двамата да имате синап. Прав си, каза му тя, когато залата започна да се затваря около нея. Мигна, това ли е? Само това ли ще кажеш? Аз, започна тя, и след това трябваше да преглътне. Целият ти свят. Светът, който най-накрая успя да изгради за себе си, светът, който най-накрая успя да построи за сина си, се сриваше около ушите й. Взех най-доброто решение, което можех, Джейк. Взех решение, което мислех, че е правилно за детето ми. Какво още искаш да ти кажа? Искам да ми кажеш кой по дяволите е бащата на Франклин. Той настояваше, ноздрите му плъмтяха като гневни бикове. Сестрата, обслужваща гарата в далечния край на коридора погледна нагоре, веждите и се сбръчкаха. Защото преди да се забиеш с приичър, мислех, че съм единственият мъж в живота ти. Явно съм грешал, а... Изражението му стана грозно. И тогава се ожени за проповедника под предлог, че носиш детето му и... Стивън знаеше, че бебето не е негово, прекъсна го тъжно тя, дори когато се опита да разбере факта, че той наистина не е събрал две и две. Изглеждаше невъзможно и той се съгласи да се ожени за теб така или иначе. Попита, невярващо. Стивън беше сладък, лоялен и почтен човек. Ако имаше някой в нужда или в беда, той беше първият, който подаде ръка. Бях и двете, в нужда и в беда, отчаяно. И липсваше съпругът и нейният приятел, във времена като тези, когато имаше нужда от силно рамо, на което да се опре. Стивън беше нейната опора – нейният спасител, и той заслужаваше много повече от това, което Шет можеше да му даде. О, Шет го обичаше, в това нямаше съмнение. Но това беше любовта на много от момчетата от взвод Браво. И тогава той умря, преди тя да получи шанса да му даде цялото си сърце, Бог беше достоен за много повече. И това беше едно от най-големите и съжаления в това, който се оказа много дълъг списък от съжаления. Да, да, засмя се Джейк, всички знаем, че проповедникът беше светец. Но това не отговаря на въпроса, кой всъщност е бащата на Франклин. Тя вдигна очи към гневното му лице, тага и съжаление и. Да, вина, заплашваща да смаже всичко в нея. Наистина ли не можеш да отгаднеш? Е, не беше проповедник и със сигурност не бях аз. Разбира се, че си ти, Джейк. Кой друг може да е? Брадичката му се дръпна назад, сякаш го удари. Но, но! поклати глава той. Това е невъзможно. Ние никога. Не сме ли, попита. Тя. Спомни си за онази нощ в детелината. Знам, че беше доста пиян, но със сигурност помниш, поне част от случилото се, помниш ли какво се случи. За Бога, Джейк си го спомни, сякаш беше вчера. Тя беше ярък, горящ пламък в ръцете му, когато той я дръпна в туалетната. Изгаряйки го до душата му, да се катеря по него. Ръцете й навсякъде. Устата й е гореща и гладна. Тялото му беше абсолютно сковано от удоволствие, когато я е притисна към стената. И тя се засмя. Ниско и секси по този начин, както беше, увивайки красивите си, мили дълги крака около бедрата му. Когато полата й се плъзна около кръста й, той усети страстната топлина на секса и през тънките дънтелени гащички, които носеше. Усещаше го през целия тежък деним на дънките си когато ударната ерекция се настани на мястото си. Черупка, черупка. Повтаряше името и отново, и отново, докосвайки устата и с език, всичко вътре в него воюваше със себе си. Той искаше това толкова много, но Джейк дишаше в ухото му. Вземи ме. Точно тук. Точно сега. И това беше. Всички мисли, спасете я, нежните и викове, горещият език, изграбчващите ръце, излетяха от главата му. Той въздъхна, когато тя нетърпеливо ухапа страната на врата му. Успявайки да смъкне ръка между телата им, той дръпна ластика на бикините й, пъхна палеца си между закръглените и женски устни и ги накара да се отдръпнат. Горещо. Беше толкова гореща, че изгаряше кожата му. И мокра. Беше толкова мокра, хлъзгава и готова. Той пъхна пръст в стегнатата й обвивка, и се дръпна назад, за да види как красивите й очи се затварят. Дълбоко изчервяване се прокрадна по врата и, и гореше по бузите й, докато той притискаше палеца си към твърдия възел на нервите в горната част на пола й и се въртеше бавно. О, уау! прошепна тя и той си помисли: О, уау е прав! Защото тя беше всичко, което една жена трябва да бъде. Буйна и похотлива, сладък и чувствен. И тя беше негова. Негова е. Неговата за чукането. Неговата. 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 Чудовището, което растеше в него през последните няколко месеца, ревеше с удоволствие. Знаеше, че това е последното нещо, което трябва да направи, защото веднага, щом тя видя, че той се хвърли, ще дойда. Обяви тя гърлено и за пореден път всички мисли избягаха, когато той добави втори пръст към първия и я погали дълбоко дори когато увеличи ритъма на палеца си върху този сладък малък възел от нерви. О, ела за мен! Искаше го толкова силно, повече от следващия си дъх. Това беше първично желание. Примитивна нужда да притежаваш, Марк, приятел, претенция. Никога не е изпитвал нещо подобно. Този животински нагон. Страхуваше се, че това е звярат, който се изплъзва от веригите си и го кара да се чувства по този начин. Усети как вътрешните им мускули стискат пръстите му силен пулс, който едва не го накара да влезе в джинсите си. Но той стисна зъби и я обработи, безкрайно смучайки езика й, докато пръстите му изпомпваха, докато палецът му се въртеше и притискаше, докато меките и издихания се превърнаха в приглушени викове, докато тя натисна името му и се разплете в ръцете му. О, Джейк! Вдъхна тя в ухото му и тогава всичко, което той можеше да мисли, беше, че иска да влезе в нея. Сега той бръмчеше с мухата си и когато ерекцията му се освободи, тя пулсираше толкова силно, че видя звезди. По дяволите, това става нелепо. Трябваше да влезе в нея и то бързо, защото щеше да се изложи като похотлив 16-годишен, който получава първата си ръчна работа. Издърпвайки крака на бикините и настрани, той я бутна в нея. Беше като завръщане от дома, но в дом, който никога не е познавал защото беше правилно по начин, който той никога не е смятал за възможен. Дяволски си прав. Той е търсил това, само това, през целия си живот. И сега най-накрая го е намерил. Тази жена. Този момент. Когато той се дръпна назад, за да се потопи отново в нея, за да ги запечата незаличимо, тя стенеше и прошепна. Имате ли презерватив? Тогава реалността се сгромолясала около него. Той е погледна сега, за да види стегнатото изражение на лицето й, направено грубо от ярките светлини над главата в коридора на болницата. Не съм дошъл, промълви той. Той си спомни това много ясно. Шет попита дали има презерватив и той дойде на себе си. Той се измъкна от нея, пъхна обратно в джинсите си яростния си член, сбърка демона в себе си, който виеше от ярост, и я изведе направо от банята в ръцете на проповедниците. Да, изражението, и бе помрачено. Предполагам, че не трябваше, но. Поклати глава той. Знаете ли всички тези предупреждения за използването на презерватив, преди да направите какъвто и да е вид сексуален контакт? Попита тя, преглъщайки конвулсивно. Очите й блестяха от неизчерпаеми сълзи. Ами, аз съм ходещата, говореща предупредителна история за това, защо това е толкова важно. Той не можа да разбере. Каза ли, че Франклин му е син? Не. Не, не беше възможно. Тя не би могла да му причини това. Шефът не би могъл да му причини това. Да не би да ми казваш. Той отново поклати глава, гърдите му се заклещиха в менгиме, толкова стегнато, колкото онова, което стискаше мозъка му. Какво ми казваш? Трябва да е бил объркан. Трябва да е разбрал погрешно. Казвам ти, Франклин е твой син, Джейк. Твое е. И с тези думи Пърчетата от пъзела си паснаха на мястото. И сега ми казваш, той, настоя, стискайки и умруци, тъй като гърлото му се изпълни с неизказани викове Не, не, не. Това не може да е истина. Все още не искаше да повярва. Опитах се, той спря да слуша, когато над зрението му падна червена мъгла. Обърна се и влезе в чакалнята, без да мисли, а само да действа. Напълно тунелно зрение. Бил е измамен от жената, която обичаше и най-добрия приятел, на когото вярваше. И тъй като не можеше да се изкара яроста върху черупката, той се приближи до шефа, който седеше на дивана. След като уловил изражението на лицето му, челото на бос се намачкало в поредица от дълбоки бръзди, белегът, изрязан от ъгъла на устата му, станал съвсем бял. «Змия!» – попита. Той. «Къпостров в востава човече!» «Как можа?» «Джейк!» ревеше, задушавайки се, докато глупави сълзи изпълваха очите му. Как можа да ми го причиниш? Джейк Шел сграбчи ръката му, но той се освободи от хватката й и се изправи лице в лице с шефа, който бързо се надигна от дивана. Как можа да скриеш такова нещо от мен през всичките тези години? Главата му беше пълна със съд 4, готова да избухне всеки момент. И тогава му хрумна една мисъл за това толкова бързо се опита да ми помогнеш с черупката, нали, той? Изръмжа. Не защото съм добър човек, както твърдеше, а защото опаковах всичко толкова хубаво и спретнато. Едно сладко, шибано семейство. За какво по дяволите говориш? Шефът ми отвърна. Хей, момчета. Беки се опита да я прекъсне, но Джейк я прегази. Говоря за факта, че Франклин е мой син. Той е мой, а ти нямаше благоприличието да ми кажеш. Франклин не е твой. Присмял се шефът и Джейкс стиснал пръсти в юмруци. Той е проповедник. Проклетата котка излезе от турбата той. Изкрещя гневно изтръгвайки сълзата, която имаше дързостта да се плъзне по бузата му. Кръвните групи не съвпадат. Знам, че нямам докторска степен по биология, но не съм и идиот. Очакваше ли този факт да ми се изплъзне? Франклин е Шефът поклати глава и погледна Шел, която хапеше пишната си долна устна и кършеше ръце, докато сълзите се стичаха необоздано по бузите й. Франк не знаеше нищо. Започна тя, когато на лицето на бос прозря прозрението, бързо последвано от ярост. Е, добре, сега и двамата сме на една и съща проклета страница. В един момент той се взираше в бившия си командир. Следващия миг главата му штракна назад на врата му, когато болката избухна като граната в челюстта му. Шефът може да е Едър и Тромов, но кучият син имаше рефлекси като на котка. Доказателство за това е фактът, че Джейк не е видял лявото круше. Закле се, че няма да я докоснеш, освен ако не го направиш законно шефът. Гръмна, възползвайки се от моментното удивление на Джейкс, за да забие твърда длан в центъра на гърдите си и да го бутне през стаята. Беше като да го ударят с двутонна разрушителна топка, и той се спъна в един стол, проснат на задника си, поглеждайки нагоре във времето, за да види как шефът се насочва към него като товарен влак, ръката вдигната във въздуха от ярко синия гипс, стиснат в голям месец той се изправи на крака и пое стандартната позиция на свито коляно, готов да поеме кинетичната енергия на един много ядосан – 245 кг мъж. Тогава Беки внезапно се хвърли върху бос, прилепнала към него като борбена на руса маймуна. Тя изкрещя нещо в ухото на бос, което Джейк не можеше да разбере. Но каквото и да беше, шефът спря на място. Лицето му беше като буреносен облак, гърдите му работеха като духало, но той вече не изглеждаше готов и готов да убие Джейк на място. В този момент Шел влезе в пробива. Франк не знаеше нищо за това, каза тя, избърсвайки сълзите си с трепереща ръка. И да, сега, когато убийствената ярост намаляваше и познавателната способност се връщаше, Джейк започваше да си дава сметка за този забележителен малък факт. Никой не знаеше освен Стивън и отнесе тайната ми в гроба. Тя хълцаше, оглеждаше из стаята, шокираните лица, преди да се спусне разтреперено на един стол. Тя покри очите си с ръце, докато раменете й се повдигаха, но никакъв звук не се изплъзна от устните й което беше по-ужасно, отколкото Акушет хленчеше. Но колкото и да се вглеждаше в себе си, Джейк не можеше да намери съчувствие към нея. Сърцето му, някога изпълнено с любов, се чувстваше като огромна празнота. Минаха няколко секунди, в които никой не помръдна и не се осмели да диша. Беше истинска атмосфера. И сега, когато адреналинът му отшумяваше, челюстта му се чувстваше сякаш седеше от страни на главата му. Говори се, че шефът е приготвил страхотен пунш. Няма да дъвче добре следващия месец. Вдигайки ръка, той провери, за да се увери, че долната челюст все още се намира отпред на главата му. Защо, Шел? Шефът най-накрая попита, като направи крачка към нея. Да, Джейк искаше да знае отговора на този въпрос. Не, че това наистина имаше значение, тъй като нямаше обяснение, което би могло да оправдае действията й. Шел поклати глава, спирайки шефа да направи още една стъпка. Голямото момче се намръщи, а лицето му беше толкова пълно с болка, шок и предателство, че Джейк не можеше да си представи как изглежда. «Добре», каза шефът, кимайки рязко. «Добре, ще говорим за това по-късно. Какво пък толкова?» Джейк искаше обяснение сега. «Точно сега», и той отвори уста, за да поиска точно това. В същото време шефът погледна през рамо към Беки, която все още беше привързана към гърба му. Цяла нощ ли ще стоиш там? Ще изиграеш ли още една роля на Майк Тайсън? Тя контрира. Всичко е под контрол, каза тя. Но преди да успее да слезе и Джейк да поиска обяснение, сестра Сюзан се появи отново на отворената врата. Е, Изглежда, че в края на краищата не се нуждаем от кръвта ти, Джейк. Каза тя, като лицето й се усмихваше, преди да зърне Беки и шефа и да вдигне вежди на мръщена. Тя поклати глава и се обърна към Шел. Ще се радвате да знаете, че апендиксът на синовете ви не се е спукал. Хирургът успя да отреже срастванията и да ги отстрани чисто, така че не предвиждаме никакви бъдещи проблеми. Франклин се възстановява ще можеш да отидеш да го видиш след около 15 минути. И ако всичко мине добре, можеш да го заведеш в къщи утре вечер. Утре вечер? Шел, пропълзя, бършейки сълзите по бузите си. Толкова скоро. Лапароскопската хирургия не изисква дълъг болничен престой. Франклин ще се излекува по-бързо от дома, стига да не стане твърде буен. Ще го завържа за леглото, ако трябва обеща тя, гласът и беше наситен с емоция. И благодаря тя, да се усмихна треперещо на сестрата, преди да се обърне и да се взре умолително в Джейк. Какво искаше от него? Прошка. Няма начин. Винаги се е смятал за лесен човек. Той не беше човек, който да те излоба. Но ако тя мислеше, че той просто ще каже «Това е добре, Шел. Не е проблем, че скри детето ми от мен. Тя си имаше друга работа. Три години». Той имаше син в продължение на три години. И заради дволичието си, егоизма си, тя пропусна тази първа стъпка, тази първа дума, тази първа, всичко. И в този момент той разбра защо хората казваха, че любовта и омразата са двете страни на една и съща монета, защото пръзнотата, която се превърна в сърцето му, се запълни още веднъж. И тази нова емоция със сигурност не беше любов, въпреки че гори също толкова ярко. Глава 13. Джони затропа по стълбите на градската къща, съвсем празната градска къща с намръщено лице. Всички светлини бяха запалени, огънят в камината пукаше, телевизорът повтаряше винаги слънчевото си изпълнение в Филаделфия, вратата на хладилника стоеше широко отворена и охранителната система не беше заредена, което обяснява лесното му влизане в заведението. Какво по дяволите е станало тук? Сякаш знаеха, че идва и избягаха. Но в това нямаше никакъв смисъл. Връщайки се обратно в уютната всекидневна, той огледа подредения хаос от играчки, книги и семейни снимки и се замисли какво да прави по-нататък. Мери би била крайно разочарована, ако той стигне до утре, без да му даде поне някаква форма на разплата. И той така и не искаше да слуша нейния злобен глас, който му вие по телефонната линия. И тогава дойде не толкова дребният факт, че на него вече му беше отказано удоволствието на компанията на Мишел два пъти. Да бъдеш ограбен отново е почти невъзможно. Тя беше секси парче задник. През последния час си фантазираше как застрелва блондинката в главата, преди да сграбчи Мишел и да я изчука. Тогава щеше да дойде голямото удоволствие от прерязването на красивото и гърло. Той не беше човек, който обича да му се пречи. Особено три пъти подред. За съжаление, той нямаше представа къде да я намери. Освен, чакай малко. Не беше ли чел нещо за бавачка в биографията на Микелес? Потривайки ръце в очакване, той се разходи през кухнята, спря, за да вземе бутилка бира от отворения хладилник и се измъкна през задната врата. Не, не, прошепна Мишел в телефона си, докато любящо гледаше бледото лице на синовете си. Тя изпрати още една малка благодарствена молитва към небето нейната хилядна, откакто Франклин беше излязал от операционната. Не се притеснявай да дойдеш тук тази вечер, Лиса, наслаждавай се на почивката си. Той се оплака от болки в корема преди три дни, каза бавачката й, измъчена в гласа й. Мислех, че я отвърде много, който щеше да е и първата ми мисъл, успокояваше я Мишел, смейки се нежно. Не обвинявай себе си. Случват се такива неща. Още щом изрече последната фраза, тя се сети за Джейк и разтревожено погледна към вратата на банята. В момента, в който Франклин беше преместен в отделна стая, Джейк и брати се заключиха в прилежащата баня и продължиха да лежат един в друг. Дори сега и беше трудно да блокира разгорещения им разговор, за да се концентрира върху разговора с бавачката. «Ще дойда в болницата утре вечер, когато го изпишат», каза Лиса. Заведи го в къщи и в леглото заедно. Франклин ще хареса това, прошепна тя, треперейки, когато особено подло проклятие излезе от вътрешността на банята. Надяваше се, че няма да се стигне до бой отново. Да види брат си Уейли Джейк беше почти прекалено за понасяне. О, имаше моменти, когато не би ударила към шик, за да гледа как Франк поставя Джейк на мястото му. Понякога може да я е харесвало да види как сритват задника на Джейк. Този ден пред портите на морската амфибийна база за един. Но днес ми се стори. Грешно. Просто ужасно, ужасно погрешно. Защото той беше напълно унищожен от бомбената барака, хвърлена върху него. Не може да се отрече, не и след като видях острата, необоздана мъка в лицето му, неверието, болката и разбитото сърце. Това беше почти достатъчно, за да я накара да мисли, че може би ще е направил грешка преди всички тези години че може би, дори след начина, по който се отнасяше с нея, и нещата, които каза, дори след като пренебрегна писмото й, молейки го да се върне, особено сега, когато разбра защо е направил всички тези неща, че просто трябваше да му каже истината. Но не, увери се тя, направила си това, което е правилно за детето ти. Тя беше сигурна в това, нали? Тя не искаше сина ти да расте с неохотен и небрежен баща. Тя знаеше какво е това, мъчителната, почти изтощителна болка от него. А Джейк би бил неохотен и небрежен, нали? О, Боже, всичко беше толкова сложно и ужасно. Вече не беше сигурна кое е правилно. Сдържайки сълзите от скръп и съжаление, тя подписа слиза, прибра мобилния си телефон и положи глава на стъпалата на болничното легло. Стискайки очите си затворени, разговорът, който се провеждаше вътре в банята, изпълни ушите й. Как можеш да стоиш там и да ми казваш, че си и простил, след като тя те е лъгала през всичките тези години? Джейк, настоя, защото тя ми е сестра, изръмжа Франк. И знам две неща без сянка на съмнение. Първо, тя трябва да е имала дяволски добра причина за това, което е направила. И второ, не може да лъже за нищо. И след като е успяла да го направи, значи е вярвала, че постъпва правилно не ме интересува в какво е вярвала, изрева Джейк, а след това снижи гласа си, когато Франк му шътна. Няма абсолютно никакво извинение. Без извинение. Дали бе забравил всичко? Тя се протегна през тъпалата, за да стисне малкото коляно на Франклинс под светло-синьото болнично одеяло, повече за да успокои себе си, отколкото него, защото той още не се беше събудил от опойката но скоро щеше да го направи и мисълта се беше настанила в стомаха и като 5 килограмово задушено месо. Какво би направил Джейк, когато имаше възможност да говори с сина си за първи път? Ще каже ли на Франклин истината? И как ще реагира Франклин, ако го направи? Синът ти няма никакъв опит с баща. Идеята, в твърдата си форма, беше чужда за него. Що се отнася до него, бащата не е нищо друго, освен абстракция история като всички приказки, които му четеше преди лягане. Как щеше да се справи с появата на жив, дишащ, твърде истински баща, змия, чула брат си да казва. Разбирам как се чувстваш. Наистина искам. Но трябва да й дадеш шанс. Тя имаше всички шансове, които заслужава. Изръмжа Джейк. Три дълги години от тях. Кога ще имам възможност? Искам си на си, шефе, стаята се наклони и започна да се приближава към нея, и тя осъзна, че не диша. Загубата на Франклин. Знам, че те боли в момента, човече. Знам, че си много ядосан. И имаш пълното право да се чувстваш така. Но няма начин да ти позволя да отнемеш това момче от майка му. Стената прозвуча силен удар и тя беше сигурна, че Джейк се беше опитал да пробие юмрука си. Това предположение се потвърждава, когато последва дълго мълчание, което в крайна сметка бе нарушено от брати, който попита: Сега по-добре ли си? Не съвсем, промърмори Джейк. Ще намерим начин да се справим с това човече. Наистина ли? Брати, имаше ли машина на времето? Защото, доколкото можеше да каже, способността да променя историята беше единственият начин, по който можеше да проумее, че са способни да измислят нещо искам сина си шеф е Джейк, да се повтори. Заслужавам възможността да бъда баща за него. Скъпа, гаджели ли си търсиш? Червено косата. Курва с гигантските фалшиви цици, сграбчи едно от зърната и през бустието и го стисна, докато Джония подминаваше по пътя си към асансьора в хотел Стардаст. Може би по-късно, промърмори, той прекалено заед с задачата, за да й даде нещо повече от мимолетна мисъл. Разбира се, ако не успее да намери Мишел Картер тази вечер, може да се нуждае от облегчение от огъня във вените си, а курвата, макар и със сигурност, не е първият му избор, ще свърши работа в крайен случай. Е, аз съм тук, когато имате нужда от мен, мърка тя. Той намигна и размаха език, когато сребърните врати се затвориха зад него. Нетърпеливо штракна с пръсти и стенеше, докато асансьорът бавно и шумно се изкачваше към шестия етаж. Трябвало е да се промъкне през задния вход и да се изкачи по задните стълби, точно както е правил, откакто се е регистрирал в хотел Стардаст. Но той бил твърде нетърпелив да се добере до информацията и погрешно си помислил, че входната врата и асансьорът ще бъдат по-бързи. Не беше. Най-накрая вратата на асансьора се отвори. Бързайки надолу по опушената зала, той бръкна в джоба си за ключа от стаята си. Бутайки вътре в стая 602, той се втурна към леглото и прерови папката, която детектива му беше изпратил, докато не намери това, което търсеше. Лиса Браун в досието пише, че е била студентка на непълен работен ден в Северо-Западния университет по либерални науки. Каквото и да е било това, и бавачка на Мишел Картер. Сканирайки листа за информацията, която търсеше, той се усмихна, когато погледът му попадна на адрес. Сгъвайки лището, той се опита да го пъхне в джоба на сакото си, само за да спре, когато пръстите му докоснаха нещо лъскаво и плоско. Той извади снимката на Мишел с сина си и я разгъна, прокарвайки палец по цялата линия на бойните и гърди. Това, за което червенокосата курва в флаето бе платила на пластичен хирург доста пари, Бог бе дал естествено на Мишел. Кръвта му започна да блика в пениса му и той се наведе, за да се приспособи. С теб ще се позабавляваме. Хвърли снимката на леглото. Нямаше нужда от нея. Познаваше лицето и навсякъде. Пъхна в джоба си информация за Лиса Браунс и излезе от стаята си, подсвирквайки щастливо. Снейк, мога ли да говоря с теб в коридора? Попита шефът, карайки Джейк да погледне далеч от сладкото, невинно лице на спящия си син. Неговият син. Ще отнеме време да свикна с това. Той беше баща. Той имаше син. Може би, ако го повтаряше отново и отново, най-накрая щеше да повярва. Предполагам, каза той, бутайки се от твърдия стол, който дръпна до болничното легло на Франклинс. Момчето изглеждаше като малка кукла сред завивките. Толкова малко, толкова бледо. Опита се да види част от себе си в него. И това го измъчваше повече, отколкото той някога е признавал, че не намира нито една от физическите му характеристики в това херовимско личице. Това беше обида, добавена към нараняване. В края на краищата, той вече е бил лишен от правата си като баща. Справедливо ли е Вселената да е решила да отрече и неговата генетика? Франклин се размърда, леко намръщено с бръчкано чело, и Шел се протегна, за да махне косата на момчетата от лицето си, шепнейки думи на отеха. «Идваш ли ли какво?» Попита. «Шефът?» «Да, да, промърмори той, крачайки към вратата, отказвайки да погледне Шел, докато минаваше покрай нея. Бутайки се в коридора, той затвори вратата зад себе си и скръсти ръце, докато се навеждаше към стълбчето и гледаше с взор към шефа. О, той знаеше, че бившият му командир е невинен във всичко това, но не помогна, че човекът беше решен да вземе страната на снарядите във всичко. Имаше чувството, че води война на два фронта. Къпостров в востава, той попита, когато шефът го погледна загрижено. Зарежи това. Не искаше да се тревожи. Той не знаеше какво точно иска. Все още беше твърде разтърсен и объркан, но знаеше, че това не е загриженост. Беки и аз трябва да се върнем в магазина, каза бос, белизите по стегнатото му лице, изпъкнали в твърд, бял релеф. Рок приключи разпита на последния наемен обиец, и той се връща, за да възобнови работата си по наблюдение и разознаване в хотела. Стедис трябва да чака в бки, за да ми каже какво е открил Рок, преди да може да се върне към задълженията си. Но преди да мога да се погрижа за това, трябва да се отбия до раковината и да затворя. Тръгнах толкова бързо, че не заключих вратата и не включих охранителната система. И ще бъде чудо, ако вече не е била ограбена. Оставям Ози да се грижи за Шел и Франклин. Но това, което искам от теб, е уверение, че няма да го направиш. Не е нужно детето да остава, прекъсна го той. Мога да се грижа за Шел и Франклин, докато дойде време да ги заведа от дома. Изражението на Босо опровергаваше колебанието му и това е доса Джейк още повече. Виж, Пич, само защото тя разби сърцето ми и скри детето ми далеч от мен, не значи, че ще позволя нещо да й се случи. Все пак тя е майка на детето ми майката на детето му. И това беше друга концепция, с която трябваше да свикна. Изведнъж му се прииска да удари нещо. Силно. И, за съжаление, стената не изглеждаше достатъчно здрава, за да бъде задоволителна. Босовете присвиха очи, търсейки бясното изражение на Джейкс. И тогава голямото момче направи нещо напълно неочаквано. Сграбчи Джейк за рамото и го завлече в мечешка прегръдка. Ка какво подяволите, той, Изпрахтя, опитвайки се да ме отблъсне. Все едно се опитваш да преместиш планина. Съжалявам, прошепна шефът близо до ухото му. Толкова съжалявам, че това се случи. Ако знаех, той остави изречението да виси и цялата ярост и разочарование, които пазеха Джейк да не се разпадне на жалка купчина сълзи и сополи изчезнаха като дим от океанския бриз. Майната му на патицата, първият силен сълзливец, разкъса дробовете му. И го накара да заплаши че ще изтръгне живота от шефа, докато обвиваше ръцете си около гърба на мъжа. Как можа да го направи той, да се задави, изгарящи сълзи, запушващи гърлото му и ослепяващи очите му. Как можа да ми причини това? Не знам, човече. Потупа шефа си по гърба с голяма квадратна ръка. Ето защо трябва да я попитате. Това трябва да я попиташ. Не мога дори да я погледна призна той, бутайки назад, за да избърше носа си. Как бих могъл след това, което тя направи? Можеш, защото помниш, че тя е шел. Тя може да е паднала от онзи супер висок пиедестал, на който я поставихте, каза бос, без да се плаши от факта, че по лицето на Джейк се стичаха големи, тлъсти сълзи. Но и тя не е безсърдечната вещица, която се опитвате да убедите себе си, че е и това беше целият проблем сега, нали? Защото знаеше, че не е, познаваше Шел. И в тялото й нямаше нито една злобна или отмъстителна кост. Което означаваше, че Шет взе решението си преди 4 години, защото Шет всъщност мислеше, че това, което прави, е правилно, точно както каза шефът. А това означаваше, че Шет му вярваше или неспособен, или нежелаещ да изпълни отговорностите си към нея и нероденото им дете. Което от своя страна го накара да признае, че може би е права. Може би не е бил в състояние или не е искал да изпълни задълженията си. Беше толкова прецакан. Върни се в магазина с хората си. Най-накрая успя да направи крачка назад и да изтърка с ръка лицето си, мразейки факта, че то е излязло мокро, защото това означаваше, че той е хленчи като проклето бебе. Отново! Още една такава повреда и мъжката карта му е завинаги отнета. Ще наглеждам Шел и Франклин, когато... Шефът обърна глава на страни с предпазливо изражение, Джейк издъхна и кимна. Няма да кажа и една кръстосана дума на нея. «Имате ли думата по този въпрос?» Вдигна три пръста. «Скаутска чест!» «Никога не си бил бойскаут!» Подсмихна се шефът. «Подяволите! Защо всички повтарят това?» Джони чакаше на верандата пред четириетажната сграда в Линкълн парк с дози на сини рози в ръка, докато едно 20 годишно дете, облечено в шапка на Чикаго Булс, се изкачи по стълбите и отвори вратата на жилищната сграда. Пичът говореше по мобилния си телефон, в бой с приятелката си от звука на нещата, така че не видя Джони да се промъква зад него. Той тихо последва ветрилото на биковете нагоре по стълбите, клатайки глава, когато детето се закле на жената от другия край на линията, че не се интересува от Габриел Ейлър и за да го докаже, никога повече няма да погледне друго момиче. По-добре се стегни, приятелю, иначе тази кучка ще носи топките ти като обеци за нула време. Той извърна глава, когато господин Женчо спря на втория етаж, за да влезе в апартамента си, нагласяйки глупавата бейсболна шапка на Лили, която беше откраднал от магазина, когато отиде да вземе първия си букет и тихо се плъзна покрай него, сякаш бързаше да стигне до един от най-горните етажи. Детето едва го погледна, преди да затвори вратата на апартамента си зад себе си. Стълбището, водещо към третия етаж, миришеше на ефтин освежител за въздух, а килимът на стълбите беше изцапан, но освен това мястото беше чисто. И тихо, отбеляза той с известна загриженост което означаваше, че трябва да е бърз и умен в работата си. Не може съседите да се обадят на ченгетата, нали? Не. Определено не. След всичко, което е направил и му се е разминало, той със сигурност не е искал убийството на някакъв бездарен студент. Бавачка да бъде единственото нещо, което най-накрая е вкарало и глава в вената му. Качвайки се на четвъртия етаж, той се подхлъзна на чифт монтирани кожени ръкавици и почука тихо, след това отстъпи настрани, далеч от погледа на шпионката, докато държеше розите. Кой е нежен, млад глас прозвуча през вратата. Аз съм от глупавия магазин за цветя, каза той. Човекът, който живее на втория етаж, ми позволи да го последвам. Вие ли сте Лиса Браун? Цветя, тя, се запита. Толкова късно. Опитах се да се отбия по-рано, госпожо, обясни той. Но вие не бяхте вкъщи и тъй като бях в квартала, реших да опитам отново. В собственото си време, гласът извучеше предпазливо, а той не искаше това. Не можеше да допусне друга сцена, като тази с Мишел да се случи отново. Трябваше да мисли бързо. О, по дяволите, не! Засмя се той, като внимаваше да запази тона си приятелски. Беше денонощен магазин защото знаете ли открихме, че повечето мъже, които се прибират в къщи от бара в 2 часа сутринта, е по-малко вероятно да получат някакви глупости от госпожата, ако имат цветя в ръка. О, добре, каза тя, задръж за секунда. Христос, помисли си той, клатайки глава, повечето жени биха повярвали на всичко, ако бяха замесени цветя. Според досието на Лисас, тя не е имала гадже, така че кой си е мислела, че и праща цветя някой клиширан таен обожател, без съмнение. Книгата на Мишел Картер е озаглавена «Не отваряйте вратата на непознати, естествено, че няма да се оплаче». Той слушаше тревожно, когато ключалката штракна и веригата се разтърси. Дланите му се сърбяха в ръкавиците, сладкият аромат на розите, изгарящи дробовете му. В минутата, в която вратата се отвори, той постави бутушен крак в центъра на нещото, изпращайки го да се разбие назад, заедно с жената зад него. Бил е след нея, преди да е имала време да се изправи, преди да е имала време да крещи, закрепвайки ръцете си зад гърба й и разбивайки лицето й в килима. Така че всичко, което можеше да направи, бяха няколко приглушени хленчения, той бързо огледа малкия апартамент, за да се увери, че няма гости. Когато откри, че всичко е тихо, той се наведе да диша в ухото й казва Лиса Браун той. Обичаше усещането, че тя се издига и се блъска под него. Трябва да ми кажете къде мога да намеря Мишел Картер. Дължиш ми 20 долара, каза Беки с иронична усмивка, разхождайки се до Джейк и отваряйки чантата си, за да му покаже огромния асортимент от цветни контейнери от жълът, които намираш в автоматите за продажба, пълни с ефтини играчки. Да не говорим за отплата за парчето гордост, което загубих докато вкарвах пари в тази глупава машина. Човекът, който работеше в магазина за подаръци, мислеше, че съм си загубил ума. От друга страна, тя размърда русите си вежди. Ако някога имате нужда от акрилни модни пръстени, подскачащи топки или безвкусни дъвки са вашето момиче, но най-накрая успя да ги вземеш, попита. Той с загриженост. Тя намигна и вдигна малък лист с татуировки охилени. Той сграбчи чершафа, но тя го удари зад гърба си, клатайки глава. Ах, ах, пускаш ми хубав, свеж Андрю Джаксън, а аз ти пускам татуировките. Харесвам те и всичко останало. Но аз не съм фея на подаръците, а шефът ми е малко тесногръд». В последния момент тя се обърна и намигна на шефа, който се беше облегнал на стената в коридора. Големият ти изпрати целувка. Джейк поклати глава към двойката, докато бързо бръкна в портфейла си и извади двайсетачка. Двамата с направиха размяната като сделка с наркотици. Той взе татуировките в мига, в който тя взе 20-те. И след като сделката приключи, шефът се отдръпна от стената, за да прегърне бъдещата си съпруга. Сега, че това е направено, промърмори той, да вървим. Рокът иска да се върне в хотела. О, обзалагам се, че е, Засмя се Беки. Какво по дяволите трябва да означава това? Шефът поиска, когато двамата се обърнаха и тръгнаха по коридора. Кълна се, вие мъжете сте слепи като прилепи, когато става въпрос за неща, включващи човешки емоции. Джей ги наблюдаваше, докато не заобиколиха стаята на сестрите и гласовете им избледняха. После се върна в стаята на Франклинс, избягвайки снарядите от любознателен, леко предпазлив поглед. Влизайки в банята, той намокри една кърпа, за да занесе обратно до леглото на сина си и синът му. Отново идеята го удари като минохвъргачка, разкъсвайки крехкия му контрол, карайки сърцето му да топти, а дробовете му да се схванат. Погледна се в огледалото над мивката. Болката беше там, в кървавите му очи, в тежките линии на челото му и тези, които закачаха изтанелите му устни. Защо го е крила от мен, и да, той знаеше, че трябва да й зададе този въпрос, точно както каза шефа. Но не още. Не тук. И определено не сега. Имаше нужда от време, за да се подготви за разбитото сърце, което знаеше, че отговорът и ще му донесе. Поемайки дълбоко дъх, той се отдръпна от мивката и излезе от банята. Все още избягвайки снарядите, които търсеха погледа му, той отиде до леглото на Франклинс и избута ръкава на момчешката болнична рокля. «Какво правиш?» – попита Шел и нейният страстен глас му въздейства по същия начин, както винаги. «Право в сърцето. Правя му татуировка». Промърмори той, докато поставяше малкия лист, хартия върху бицепса на Франклинс, леко намокрейки гърба с кърпата, за да прехвърли мастилото. «Мога да видя това», каза тя, и сладкият и тон го накара да я погледне. Но не можа. Още не. Но защо? Защото той се възхищаваше на моите цял ден днес и искам да види, че има свои собствени в момента, в който се събуди. Това е единственото нещо, което мога да направя за него тъй. Като той не можеше да отеши момчето като шел, само с една дума или докосване, само с простото си присъствие. В края на краищата, кой беше той за Франклин, Нищо освен един голям непознат, който играеше игри по цял ден и който беше добър в правенето на смешни гласове. Болката отново започна да се стича в него, близо до повърхността като лош зъб, и той се бореше да го върне. «Това е мило от твоя страна», – прошепна тя, докато той нежно отлепи хартиената подложка, усмихвайки се на навитата зелена и черна змия, която украсяваше здравата малка ръчичка на Франклинс. Ад като този. Да, той, Хвърли мократа хартия на подложка от татуировката в кощето за буклук и възобнови мястото си в устройството за изтезание, което мина като стол. Сега поне имаме нещо общо. Какво имаш предвид? Искам да кажа. Той се загледа в лицето на момчетата. Сега поне имаме еднакви татуировки. Една физическа характеристика, която ни свързва. За какво говориш? Имаше истинско объркване в гласа й. Той погледна към красивото й лице, опитвайки се да не позволи на загрижеността, написана там, да го засегне. Но се случи, защото придружаваха тази загриженост сърдечните емоционални близнаци, иначе известни като скръп и съжаление, което накара гнева му към нея да започне да се успокоява. И със сигурност не беше готов за това. Напомняйки си за годините, които е изгубил, годините, които е откраднал, той втвърди решителността си и избълва. Говоря за факта, че детето има половината от моето ДНК, но не можеш да го кажеш, като го погледнеш. Лицето им мигновено омекна и той се отдръпна. Грешиш, прошепна тя. Да? Той. Направи гримаса, когато глупавият му глас се пречупи като побертетни момчета. Как така? Тя замълча дълго време и той знаеше, че го чака да я погледне. Но не можеше. Накрая тя въздъхна. Попитахте ме защо имах това изражение на лицето си вчера вечерта, когато се представихте на Франклин. Каза, че мислиш, че е защото те обвиних за смъртта на Стивенс. Сега не можеше да си помогне. Той погледна през леглото и видя сълзи в очите й. Лъжливите й очи, напомни си той. Да? И ти каза, че е защото мислиш, че е нечесно, че мога да се върна в живота ти, сякаш нищо не се е случило. Тя поклати глава. Истинската причина да нося това изражение беше, че когато вие двамата стоите заедно, особено с тези идентични усмивки и тези идентични тръпчинки, мислех, че всеки веднага ще стигне до истината. Че сте били баща и син. В този миг толкова си приличахте, че сърцето ми спря. Той погледна назад към Франклин, към кръглите бузи на момчетата, които, дори спокойни в съня си, все още показваха слаби, сенчести в точно както знаеше, че и неговите. За трети път през този ден сълзите запушиха гърлото му. «Да, отиде ми мъжката карта!» «Благодаря ти за това!» прошепна той. Глава 14 -та. Опитваш се да изкрещиш още веднъж засмя се Джони, усмихвайки се злобно на ужаса, изкривяващ лицето на Лиза Браунс, докато седеше привързана към един от кухненските си столове и аз изрязах красивите ти кафяви очи никога не се е интересувал от чернокожи жени. Не, че много от тях не бяха красиви по мрачно екзотичен начин, който да раздвижи кръвта му. Но като цяло бяха прекалено стати за вкуса му. Или се, се оказа, че не е изключение. Ако обаче отговорите на всичките ми въпроси продължи той, ще изляза през тази врата и никога повече няма да ме видите. Правилно, ще ти дам и имота си в Аризона. Наблюдаваше как в тъмните й очи изниква надежда и имаше проблеми с безизразното си лице. Премахвайки за пошалката й, той сграбчи челюста й, за да се увери, че не е направила нещо глупаво, като да си отвори устата, за да се освободи с още една от онези банши Уелс, които успя да направи по-рано. Жената е имала тръби без съмнение. И това може да му докара неприятности, ако не е бил много, много внимателен. Къде са Мишел Картер и сина ти? За защо искаш? Започна тя. А това просто нямаше да свърши работа. Кучка. Той стисна челюста й, докато очите й се обърнаха назад в главата й и тя започна да се бори неефективно срещу ограниченията си. Аз съм този, който задава въпросите тук. Къде е Мишел? Тя поклати глава и той я е зашлеви. Силно. Главата й се плъзна настрани върху тънкия й, крехък врат, а меката й, млечно-шоколадова буза моментално изгоря ярко-червено. Той отново сграбчи челюста й, като пъхна пръсти между горните и долните й зъби. «Искаш ли да опиташ отново?» Попита. «Той, те са в кучешката болница, тя успя да сбърка, въпреки че той стискаше челюста й толкова силно, че едва успяваше да оформи думите. От единия край на устата й изтече ярка капка кръв, и той разбра, че Хете успял да пореже бузата и върху зъбите й, когато я е зашлевил, той отпусна хватката си, не за да намали болката й. Той обичаше да я вижда как страда, а да побърза с това малко интервю. Какво правят там? Франклин имаше апендицит. Оперираха го. Моля те, молеше се тя, нараняваш ме. Не си започнал да изпитваш болка, но ще го направиш. Скоро. Мисълта накара ерекцията му да топти силно срещу мухата на дънките му. А един нагъл на устата му заекна в очакване. Кога ще се върнат от дома? Погледът на Лиза се плъзна настрани, с един неистов поглед към лилавата чантичка с паети, лежаща на кухненската маса с размерите на бистро. Той следваше посоката на погледа й и се чудеше какво ли би могла да си помисли, че е скрила там, което би могло да я спаси. Мобилен телефон. Мейс. Може би малко пистолет. Разбира се, всички тези, които се нуждаят от ръце, за да работят. Твърде късно е за това, опирайки. Дланите си с ръкавици на високия гръб на стола й. Той се наведе близо до лицето й. Толкова близо, че можеше да подуши страха й. Целият мускус е ни кисел. Най-сладкият парфюм на планетата. Няма да излезеш от тук, докато не ти позволя. И съска той в ухото й, обичайки усещането за треперещия и дъх на бузата му и няма да ти позволя, докато не отговориш на всичките ми въпроси. Сега, отдръпна се той и се усмихна. Кога Мишел и сина ти ще се приберат у дома, Лиса преглътна и прокара розовия си език по тъмните си устни. Той погледна движението с известно разкаяние. Жената имаше уста, направена за грях. Жалко, че няма да може да го използва. Франклинс ще бъде освободен утре вечер, прошепна тя. Сега, моля те, Две тлъсти сълзи се разляха по бузите й и капеха от брадичката й. Посни ме. Джони намигна. После посегна с ножа си и преряза тънкото й гърло. Той се зарадва на изненадата, която проблесна в очите й. Хората винаги бяха шокирани да осъзнаят, че всъщност ще умрат, което никога не престана да го очудва. Особено в такива моменти. Но надеждата е вечна, предполагаше той. Протягайки се към гърлото й, покрай лепкавата кръв, която течеше стабилно от фаталната рана, той сграбчи хубавия розов език, на който се възхищаваше по-рано, и го издърпа надолу през разкъсаната плът. Вече няма да използваш тези тръби, нали? И да, беше срамота да съсипя това прекрасно лице и със сигурност беше пародия да унищожа прекрасния език, но какво можеше да направи? Колумбийските вратовръзки бяха неговата специалност, а той не беше човек, който да се ебава с нещо хубаво. Отдръпвайки се назад, той наклони глава, докато наблюдаваше зловещата картина, представена от малката Лиза, с широко отворени очи и скучни, кръв, която все още течеше свободно по гърдите й, с отворена уста в безмълвен писък без език. Винаги е имало такъв момент, след убийството, когато адреналинът свърши. За миг се опита да почувства нещо. Каквото и да е. Кратка пауза, когато претърси съвестта си за зранце разкаяние. Но, както винаги, уловът му се оказа. Нищо. О, добре. Разтърсвайки се в действие, той измира кавиците си в кухненската мивка преди внимателно да отвори входната врата, за да надникне в коридора и надолу по стълбището. Когато намери всичко тихо, затвори вратата зад себе си и бързо се спусна по стълбите. В момента, в който му касините му докоснаха тротуара отвън, една задоволена усмивка изви усните му. Още за Мишел. Как мина? Попита Ванеса, спускайки чифта оптики и обръщайки се от мястото си до прозореца. Само гледката на красивото й лице и тъмните й любознателни очи бяха достатъчни, за да може скалата на умората да се носи като семена от глухарчена твърд бриз беше достатъчно и безмозъчното чудо в панталоните му да вдигне очакващо малката си главица. Невероятно! Когато той подаде бомбон от нелепата червена коса в оето и тя свали блузата си, за да му хвърли един поглед върху стоката, той не беше успял да се справи дори с малко ентусиазъм. И това означаваше нещо, като се има предвид, че пластичният ти хирург беше по-скоро художник, отколкото лекар. Но един поглед към Ванеса, седнала там, в нелепото си облекло на уличен пешеходец, косата й се дръпна назад в лъскав, приличен кок и лицето й измито от грим една част скитник и две части дама. И изведнъж той едва успя да се справи с звяра, затворен зад ципа си. Поправка. Християните цип. Зуд. Хвърли ключа си на разнебитеното, шпер нощно шкафче и изрита от християните твърде големи, твърде скъпи обувки. Потъвайки на неравния матрак, той прокара ръка през косата си и забеляза, че пръстите му треперят. По дяволите. Винаги са го правили, след като са го накарали да отвори ума на някого. Нали знаете как казват, че никога не трябва да съдите за една книга по корицата и той? Промърмори, фистинг ръцете си, преди да ги разклаща, за да се опита да спре треперенето им. Не помогна. Никога не е било така. Да. Те говореха за Джо Боб Бъртлет. Тя вдигна вежди и той издуха твърд дъх, преглъщайки конвулсивно. Боже, той беше толкова клющав, че се изправи два пъти, за да хвърли сянка, но беше твърд като гвоздей. й. Отнеми почти час разпити, за да получа някаква информация от него. Един час просе неохажване, крещене и заплахи, преди най-накрая да бъде принуден да приложи малко натиск, да причини малко болка и изведнъж Джо Боб не можа да разкаже историята си достатъчно бързо. Съжалявам, прошепна тя и той я погледна. Това е грешка, голям куйон, защото този кратък поглед беше достатъчна покана тя да стане от стола до прозореца и да се наведе към него. Краката й бяха боси, а ногтите на краката й бяха боедисани в сладко розово, което приличаше на захарен памук. Когато тя спря пред него, той нямаше друг избор, освен да погледне загриженото й лице, имаше разбиране в бездънните дълбини на тъмните й очи. Разбиране и нещо, което не смееше да назове, защото бяха сами в хотелска стая. Слегло, по дяволите. Тя посегна към ръката му, протягайки глупавото, треперещо нещо между меките си длани. Не мога да си представя какво ти причинява, промърмори тя. Да използваш страха и слабостта на някого срещу него. Тя не знаеше и половината от това, защото беше повече от това. Истинският разпитвач може да влезе в психиката на човек. И понякога, щом веднъж влезеш в главата на човек, не винаги е лесно да се измъкнеш. Свикваш с това след известно време, казва той. Миришеше толкова хубаво. Като мента и захар, леко сладки, леко пикантни. Глупости, каза тя, след което се усмихна на изненадата, изписана на лицето му. Да, аз наричам глупости от време на време. Добре, разговорът им се е отклонил от курса. И докато тя стоеше толкова близо, докосвайки го, мозъкът му беше замъглен. Сякаше изпил твърде много от лунната светлина, която Чичо му Бофорт е приготвил. Беше време да ги върне в правия път. Сега, преди да направи нещо, за което и двамата да съжаляват. Няма значение, каза той, Леко плъзгайки ръката си между меките и длани, отвратен, когато пръстите му продължиха да изтръпват от усещане. Трябваше да бъде направено. И сега имаме още двама убийци. Две? Да. Ето защо Джо Боб беше толкова трудно да се пречупи. Защитавал е брат си Джими Дон, който се е укрил в хотела им. Джо Боб и Джими Дон, нека позная, идват от Кентъки. Не, Оклахома, индианска територия. Най-ранната държава. Да, да тя. Махна с ръка всякакви други заглавия, които той може да е подхвърлил в опит да запази дискусията им на стабилна основа. Разбирам го, каза тя, след това се поколеба, веждите и набръчкани. Или може би не. Защо се нарича най-ранната държава? Боже, беше забавна и красива, и толкова секси. Трябваше да се махне от нея. Сега, преди пет минути. Не съм сигурен, мърмореше той, бутайки се от матрака. Мисля, че това има нещо общо с земята. Но това не е важно в момента. Важното е, че още двама от нашите потенциални убийци са извън улицата. Ето, всичко е готово. Разпитът завършен. Сега, ако само Шет направи крачка назад, той може да направи почивка за светоста на банята, където без съмнение, той трябва да прекара следващите пет минути като се грижи за проблема в панталоните си. За съжаление, тя остана в коренена на мястото, блокирайки бягството му. Рок, сърцето му спря мъртво. Да, Шери, този груб глас наистина ли беше негов? Защо го правиш, щом толкова те притеснява? Очите и бяха толкова големи, гледаше го толкова невинно. Не можеше да се преструва, че не е разбрал правилно въпроса й. Това е нещото, за което съм обучен, и съм добър в това. Много, много добър в това. Тя кимна и той видя бурята от въпроси, която се въртеше в главата й. Но по изражението на лицето му сигурно знаеше, че той няма да й даде повече отговори. Той вече разкри повече, отколкото трябваше. Тете де писет той. Изръмжа, бутайки я покрай нея, за да дебне камбанята. Аз говоря френски, знаеш ли? Въздъхна тя. И не мисля, че съм казал или направил нещо, за да заслужа да ме наричат тъпанар. Говорих на себе си, каза той, обръщайки се към нея. Тя се завъртя в устните си, борейки се с усмивка, и погледът мина през него. Подяволите, какъв козя брадичка! Джони бръкна в хладилника на Мишел за още една бира, но спря с ръка върху бутилката, когато чу трясък от затръшната врата на кола. Той бързо огледа уютната кухня в търсене на място, където да се скрие, когато забеляза голямата гардеробна. Той беше там на две крачки, промъквайки се вътре и затваряйки вратата след себе си. С гръб, притиснат към рафт с консерви, той затай дъх, ръката му се плъзна надолу към колана си и хватката на рогера си. Десет секунди по-късно входната врата се отвори с кърцане и в хола прозвучаха тежки стъпки последвани от затихване на телевизора. Да, аз съм тук сега. Дълбок глас на мъж резонира през жалузите на вратата на килера. Ще направя бързо проучване на апартамента й и ще заключа. Ще се срещнем в магазина след 30. Стъпки се изкачваха по стълбите и след това тропаха отгоре. Джони огледа разтревожено килера, търсейки начин да се скрие по-добре. Не можеше да позволи на този глупак, който и да беше, да обърка плановете му отново. Ето, в задния ъгъл. Голяма опаковачна котия стоеше отворена, а вътре се хвърляше странен асортимент от кошници. Бавно, тихо, той извади кошниците и ги подреди до рафта. След това, също толкова потайно, той се покатери в котията. Стисна се, но успя да се сгъне на топка, като внимателно държеше ръгера си в готовност, ако му потребва. И дръпна зад крилките, затворени над главата му. После зачака. Дъхът му заседна в дробовете, когато стъпките отново прозвучаха по стълбите. И тогава чумажа да влиза в кухнята няколко секунди преди вратата на хладилника да се затръшне. Той преглътна и прозвуча като изстрел в задушната тишина на котията. Пот се стичаше по слепоочието му, когато вратата на килера се отвори. И той издуха тих дъх, когато отново се затвори. Мобилният телефон на мъжа оживя с взрив от рок-музика и Джони слушаше, докато човекът отговаряше грубо, давайки инструкции на някого от другия край. Когато звукът от гласа му заглъхна, Джони безшумно излезе от котията и се насочи на пръсти към вратата на килера. Той наклони брадичката си, докато не успя да види през един от тънките хоризонтални отвори, мигайки към огромния мъж с ярко-синя гипс, застанал в средата на хола. Сърцето му започна да бие лудо в очакване, когато разпозна великана. Франк Найт, собственик на Блек Найтс, инкорпоритит. Какви бяха шансовете? Доста добре всъщност, след като се криеш в килера на сестрите му. Той потисна ироничен смях и натисна сейфа на пистолета си. Знаеше, че това не е планът. Планът беше да убием семейство Франкс. Око за око. Но Джони не можеше да пропусне такава възможност. Той започна да повдига ругера, за да го насочи обратно към Франк Найтс, когато изведнъж големият мъж замахна наоколо, сякаш се взираше право в него. Беше като да те хванат в мерника на пушка и вратът на Джонис се набоде, сякаш гъмжеше от мравки. По гръбнака му студено се плъзна капка пот. Той затей дъх, готов да вдигне пистолета си тези последни няколко инча и да стреля в мига, в който Франк направи движение в неговата посока но големият мъж се обърна рязко и се промъкна през хола. Сърцето на Джонис се спъна, докато той освобождаваше натрупания си дъх. Мамка му този пич изглежда страшно. Много по-смущаващо в плътта, отколкото в снимките му. Разбира се, Джони не се оплаши. Подяволите не. Далеч не беше оплашен. Беше направо в екстаз. Това беше главният шеф тук. Пръстът му се сви около спусъка, когато дланите му започнаха да сърбят. Въздухът вътре в килера стана тежък и влажен с бързото му дишане, с пота, която избухна по цялото му тяло. Не е чуфранг да се смее. Няма да слизаме в тунела на реката за едно бързо. Там е влажно и зловещо. Помниш ли какво стана тази сутрин, когато си помисли, че усещаш паяк в косата си и започна да тичаш наоколо крещейки? Съсипа ми щастливия край. Сега излизам. Ще ми стоплиш ли двигателя? големият мъж отново се засмя. Не този двигател. Този на хамара. Внимателно Джони отвори вратата на килера, треперейки, когато тя скърцаше. Но, за щастие, звукът беше маскиран от серия звукови сигнали, идващи от панела за сигурност на стената до входната врата. Той бързо се промъкна на пръсти през кухнята, тихо вдигайки оръжието си, докато вървеше. Когато влезе в хола с усмивка на лицето, ругерът в ръка, Пръстът му вече стискаше спусъка, той беше посрещнат от вратата, която се затвори. «Чукай ме, той!» Прокълна задъхано, препускайки през хола, усещайки, че възможността да убие Франк Найт се изплъзва между пръстите му. Ръката му беше върху копчето, подготвяйки се да отвори входната врата и да се прицели, когато звукът на голям двигател, който се запали, го спря. Той надникна пресоловното стъкло в горната част на вратата на време, за да види чудовище Черен Хамър да се дърпа от бордюра. По дяволите! За част от секундата той се замисли да се прицели и да напълни джипа с дубки. Но той успя да се сдържи. Значи се е насилил да си махне пръста от спусъка, а ти си пропуснал шанса си да убиеш Франк Найт. Може би така е по-добре. В края на краищата... Умирането беше лесно в сравнение с страданието, с което пичът щеше да се сблъска, след като Джони приключи със сестра си. Поглеждайки бързо алармената система, той забеляза, че детекторите за движение са програмирани да се задействат за 15 секунди, което му даде достатъчно време да стигне до втория етаж и да заеме позиция. С нетърпение, изгарящ ярко в сърцето му, той се обърна и се втурна нагоре по стълбите. Тъпи телефони! Те винаги са без батерии, когато имате нужда от тях. Мишел хвърли безполезния си телефон в чантата си и колебливо погледна през болничното легло към неподвижно контролираното лице на Джейкс. Той остана в стаята на Франклинс с нея цяла нощ и цял ден и все още не беше задал единствения въпрос, който тя знаеше, че изгаря дупка в мозъка му. Защо? Виждаше го в очите му всеки път, когато я поглеждаше долавеше го в изражението му, когато гледаше Франклин. Но той не го попита. И защо не го попита? Защо не й даде шанс да обясни, както брат и го беше помолил? Мили Боже, Шет никога не е искал да го нарани. Шет искаше само да защити детето си, да направи правилното нещо за него. И тя можеше да му обясни всичко това. Тя искаше да му обясни всичко това. Ако само беше попитал. Защото тя не би могла да бъде първата, която да повдигне темата. Ако го направи, може да изглежда, че тя предлага извинения, а не е. Тя нямаше никакви извинения, защото той никога не й даваше никакви извинения. Тя винаги е давала само причини. Тя отвърна на рязкото ридание и се зачуди, сега, когато щяха да излязат от болницата и да отведат Франклин в къщи, какво ще направи той? Да кажа истината на Франклин, искане за попечителство – какво си мислеше в главата си? Какво? Не можеше да понесе това. Това? Да не знае. Но тя не можеше да се изправи срещу него, не можеше да поиска да й каже намеренията си, преди да е готов да ги разкрие, защото това можеше да го тласне към ръба, да го накара да действа прибързано. Не, тя трябваше да продължи да прави точно това, което ще правеше. Запази спокойствие. Бъди търпелив. Дори това да я е убило. Джейк. Прошепна тя името му и той вдигна поглед от остарялото списание Хот Рот, което четеше през последните два часа. Мога ли? Тя трябваше да преглътне покрай буцата в гърлото си. Мога ли да взема мобилният ти телефон? Моята е мъртва, а Лиса трябваше да е тук преди 20 минути. Им. Им притесних се. В отговор той разсеяно бръкна в джоба на дънките си и хвърли айфона си, преди веднага да се върне в списанието си. Мълчаливото лечение продължава. Тя поклати глава, съпротивлявайки се на желанието да избухне в сълзи, когато удари телефона и бързо набра номера на Лисас. Тя го слушаше да звъни от другия край и нервно гризеше кожичката на нокатя, преди да бъде принудена да остави гласова поща. Не става, той попита, след като тя штракна. Това бяха първите думи, които изрече от часове. И звукът на гласа му макар и рязък и безкомпромисен, я болеше в гърдите. Не, тя се надигна от малкото любовно столче, за да заобиколи подножието на болничното легло на Франклинс и да върне телефона му. Пръстите й докоснаха неговите, докато връщаше устройството, и тя беше принудена да окрути придружаващия я трепет. Дори след всичко, след цялото разочарование и предателство, докосването на кожата му я караше да копнее за Неща, за които не би трябвало. Неща, които никога не биха могли да бъдат. Тя не вдига, продължи тя, пренебрегвайки желанието да падне на колене и да го моли за прошка, да го моли да разбере, че ще е направил това, което е правилно, да го моли да си спомни как е бил, да го моли да види, че я е убил, за да запази Франклин в тайна, но не й е дал избор. Но тя знаеше, че той не е в настроение да приеме ролята си във всичко това. И от своя страна, тя имаше достатъчно гордост, за да остане на краката си. Не е присъщо да казва, че трябва да отиде някъде и след това да не се появи. Ще й дам няколко минути в случай, че попадне в задръстване или нещо такова. И после ще я потърси отново тя. Беше изумена колко стабилен звучеше гласът ти, тъй като вътрешностите й се въртяха като виенско колело. Между другото, телефонът ви има само 3% живот на батерията. Той свира мене, и се върна към четенето, а тя стоеше пред него със сърце в гърлото, втренчена в короната на рошевата му, целувана от слънцето глава. В крайна сметка ще трябва да говориш с мен, прошепна тя. Това е единственият начин да се оправи всичко. Той се завъртя в устните си мускул, тиктакащ в челюстта му, докато отново свира мене, все още отказвайки да я погледне, продължавайки да се преструва, че чете тъпото списание за коли. Топлината започна да изгаря скалпа й, но тя направи всичко възможно да го игнорира, за да запази самообладание. «Знаеш, че съм прав, нали?» попита. Тя. Но когато сви рамене отново, това го направи. Тя заби длан върху всяко от големите му рамене. «Спри да свиваш рамене, тя!» и съскав изненаданото му лице, изненадвайки и себе си. Тя очевидно го губеше, но беше безпомощна да се спре. Не можеше да издържи на това порочно мълчание и миг повече. Не и когато всяка секунда режеше сърцето и като щупено стъкло. Моля те, Джейк, умоляваше го тя, поемайки дълбоко дъх, за да се опита да се успокои. Не се получи. Моля те, кажи нещо. Кажи нещо. И тогава желанието й се сбъдна, защото бараката за въпроси чакаше да я чуеш часове, изведнъж излетя от устните му, сякаш изплю развалено суши. Защо?